Добро утро! На 1 юни вие сте с Денят започва сутрешния блок на Българската национална телевизия. Аз съм Иво Никодимов, заедно с редактора Габриела Гаврилова ви пожелаваме освен хубав ден и успешен, слънчев и усмихнат месец юни. Днес е Денят на детето и в минутите след 7 наш гост ще бъде доктор Благомир Здравков, директор на педиатричната болница. С него ще говорим за необходимостта да се съберат средства за купуването на 6 апарата за лечебното заведение. В минутите след 7.30 тук ще бъде финансиста Емил Хърсев. С него ще анализираме дейността на Българската банка за развитие, след като икономическият министър обяви, че банката е отпуснала кредити на големи фирми за сметка на подпомагането на малкия и среден бизнес. С омбудсмана Диана Ковачева ще говорим за паспортизацията на сградите, общественото обсъждане на исканите нови цени на парното и изравнителните сметки. Започва и кампания, която да помогне на деца, чиято психика е пострадала заради изолацията по време на пандемията. Служебният правосъден министър Янаки Стоилов ще бъде наш гост в минутите след 8. С него ще говорим защо трябва да се направи анализ на дейността на специализираните съдилища и прокуратури. За проверката в арестите и затворите, за търговския регистър и регистъра на особените залози. В минутите след 8.30 тук ще бъде западно и средноевропейския митрополит Антоний. Той беше част от делегацията на държавния глава, която беше на аудиенция при папа Франциск. С него ще говорим за делото на светите братя Кирил и Методий. В деня на детето честит празник на всички малки, големи и още по-големи момичета и момчета. Честит празник и на порасналите деца или на тези, които пазят детското в себе си. И специално честит рожден ден на Александър, синът на Христина Христова, който днес става на 6 години. Именно този рожден ден е причината Христина да е в отпуск и денят ви да започва моята компания. Новините ще научаваме от Румен Йовчев. Добро утро, Румене! Добро утро, Иво! Честит празник и от мене на всички деца. Пораснали и не пораснали, както и ти каза. Днес следим много събития от политическия живот в страната. Министър-председателят Стефан Янев ще представи новите областни управители. Електронната рецепта от днес окончателно замества хартиената. Представители на Африканския съюз се сбиха по време на парламентарната сесия в Йоханесбург. Подробностите след малко в новините. Спортните новини, разбира се, от Иво Бързаков, който ние наричаме Бързака не само заради фамилията му, но и защото е бърз, точен и винаги добре подготвен. Добро утро, Иво! Добро утро! Честит празник на всички деца, най-чистите създания на тази земя. Честит празник и на моята майка, която също празнува рождение, както и сина на Христина. Но тук да не отправя... Честит празник и на теб! Благодаря! Защото за нас рождения ден на майките е най-големият празник. Точно така, точно така. Ами, какво ще видим в спортните новини? Да, разбира се, ще обърнем внимание на мачовете на България, които предстоят. Знаете, че националният ни отбор играе днес така контрола с Словакия като гости. Ясен Петров, националният селекционер, заяви, че ще направи експерименти в този състав, в този матч и от към тактика, и от към състав, за да може да види на кои футболисти може да разчита. Иначе, доста скандален момент на Ролан Гарос. Наоми Осака се отказа от участие в турнира след много интересна тема, която ще видим и в спортните новини. Разбира се, щангистите ни отново ще бъдат акцент, след като спечелиха медали и отново са на висота. Всичко това в минутите след 6.30. Павлета Терзийска ще ни каже какво ще бъде времето от тази сутрин. Е доста хладно, а и през деня май няма да се стопли. Добро утро. Да, точно така. Хладно време, края на месец май, започва месец юни също с сравнително студено време. А след малко на графиката ще видим, че въпреки предстоящото слабо повишение на температурите, поне до средата на месеца, типично летни стойности няма да има. Ще има обаче и превалявания и през днешния ден, както и в близките дни, поне още ден-два. Подробности веднага след новините. Във Фейсбук профил ни Денят започва. Днес ви питаме, трябва ли да се закрият специализираните съдилища и прокуратури? Знаете как да отговаряте с да или не. Очакваме също вашите коментари и въпроси по темата. Редакторът Габриела Гаврилова ще ги следи и въпросите ви ще бъдат зададени на служебния правосъден министър Янаки Стоилов. Останете с новините в 6. Горещите въпроси и спешните решения. Защо е необходим анализ на дейността на специализираното правосъдие? Служебният министър Янаки Стоилов.
полето на омбудсмана, общественото обсъждане за новите цени на парното и достъпа до здравеопазване в пандемията. Гост Диана Ковачева. За кредитирането на малкия и среден бизнес и работата на Българската банка за развитие. Финансистът Емил Хърсев. След историческите богослужения в Рим за думите и посланията. Западно и средноевропейски митрополит Антоний. Иво, отново към теб с по-важните теми от вчерашния ден, акцентите днес и, разбира се, анкетата към нашите зрители. А пък към теб с очакванията по-скоро да дойде време за плаж и море. Дано по-скоро. За сега обаче става все пак за разходки по крайбрежието, макар и не за дълги продължителни слънчеви бани. Плажуване още не, но предстои. Благодаря ти. След малко с теб ще се видим, за да разкажем повече за времето, пък и да покажем някои интересни неща от социалните мрежи. А днес ви питаме, трябва ли да се закрият специализираните съдилища и прокуратури? Освен отговорите ви да или не, очакваме и вашите коментари по темата, както и въпроси към събеседниците ни в минутите след 8. Припомням ви, тук ще говорим с Янаки Стоилов, служебен министър на правосъдието. Вече 15 души са реагирали на нашата анкета. Нека да видим какво казват те като резултат. 10 не, 5 да. Интересен резултат на този етап. Дали ще се обърне в рамките на предаването, разбира се, ще видим. Бисерка Михайлова, не. България е европейска, демократична република, не мафиотска. Георги Божилов, трябва да се закрият, ако трябва да се даде зелена светлина на тръшната организирана мафия от миналото. Зелена светлина на тръшната та организирана мафия от миналото. Едно голямо сито за наши и ваши. Радвам се, всички го разбират правилно, да се закриват и всички такива дела да се дават на случайни съдии и прокурори от друг град. Казва Венцислав Пехливанов. По-късно пак ще се върнем към анкетата. А сега поглед към събитията от изминалото денонощие. Армията ни даде обяснение за случая в Чешнегирово, когато по време на учение американски войници нахуха в производствен цех близо до учебния им полигон и хвърлиха в паника работниците. Причината за грешката, според началника на отбраната ни, адмирал Емил Евтимов, е срив в информацията. Президентът Румен Радев заяви, че е абсолютно недопустимо военни формирования да застрашават живота на български граждани. Служебният военен министър Георги Панайотов се извини на собственика на цеха. В военно-окръжната прокуратура в Пловдив тече проверка по жалба за инцидента. Срокът е 2 месеца. 20 дни след неочакваната среща с американските командоси, работещите в цеха все още преживяват стреса, разказа един от съсобствениците. Все пак им казаха, ако някой не се чувства добре, просто да си потърси някаква помощ. Не, ако трябва да се взимат болнични, ако получи обезщетение дали от американска или от българска страна, ако ще да са 1 милион долара, аз ще ги даря. Собствениците на предприятието са подали 2 жалби в районната и военно-окръжната прокуратура в Пловдив. България е подписала споразумение с Съединените щати, за да като на техни военнослужащи не може да бъде търсена наказателна отговорност за престъпления, извършени на територията на друга държава извън Съединените щати. По-скоро целта ни е морална. Началника на отбраната, адмирал Емил Евтимов, посочи като причина за инцидента срив в информацията, въпреки ежегодното провеждане на мащабното учение. Над 1500 военнослужащи минаха през този район, бяха предислоцирани на друго място, без да се предизвиква никакъв смут. Неприятност, наистина неприятност, но когато завърши разследването, явно е, че се е получило срив в информацията. Президента Румен Радев определи недоразумението като абсолютно недопустимо на среща с служебния военен министър Георги Панайотов и командващия съвместното командване на силите генерал-лейтенант Любчо Тодоров. Абсолютно недопустимо е животът и спокойствието на българските граждани да бъдат излагани на риск от военни формирования, без значение дали са от българската армия или от чужда армия. Президента настоя за разкриване на отговорните за нахлуването и за преразглеждане на организацията и мерките за безопасност при провеждане на учения. Ученията с нашите съюзници на територията на България трябва да допринасят за повече сигурност и доверие в колективната отбрана, а не да създават напрежение сред българските граждани. Служебният военен министър Георги Панайотов вече се е извинил на собственика на штурмувания цех. Днес сутринта
се обадих на собственика на фирмата, господин Димитров, Ким Инженеринг, училище Гирово, чийто цех е бил обект на това изключително неприятно и смущаващо недоразумение. Нахлуването в цеха всъщност не е първи инцидент от редовното учение Swift Response. Канадски военен загина при парашутни скокове в рамките на Swift Response през 2019 година. Тази година той е част от най-големите военни маневри на силите на Съединените американски щати и НАТО в Европа, Defender Europe, с над 28 000 войници, които се провеждат на 30 полигона в 14 държави от Балтика до Балканите и от Северно до Черно море. Учението продължава до средата на юни. Още нещо, което не се случва всеки ден. Мъж стреля по вратата на полицейска приемна в София и избяга по чорапи. Арестуваха го. Приемната се намира в жилищен блок. Кой е извършителят? Защо е стрелял? Йоана Миланова търси отговора. Около 10 часа сутринта Живко Иванов се прибира в дома си. Чува гърмеж преди да влезе във входа. Докато отварям вратата, той момчето изледна, се размина с мене и въдържеше си пистолета до него. И аз го проследих вече тук по тази тераса отгоре. Видях, че искаше да фърли в кофите пистолета, ама като видя, че го гледам, се отказа явно и после тръгна тук за блока. Видях, че го хвърли в храстите. Мъжът побягва бос, а пристигналите на място полицейски екипи откриват боен пистолет в тревните площи зад блока. Майка му каза, може би на баща му, той почина, нямам представа. Но явно го съхраняват в каса, защото майка му каза, не знам откъде е намерил ключа, отворил касата и го е взел. След стрелбата са нанесени щети по вратата на приемна на пето районно полицейско управление, която се помещава в блока. 43-годишният стрелец се е върнал от Горбет, живеел с майка си. Майка му ми каза, че не е бил спал 2-3 дена и има халюцинации, че го преследват. Нещо ментално, най-вероятно някакви. По случая е образувано досъдебно производство, а разследването продължава под надзора на прокуратурата. Нови смени по върховете на ДАНС и МВР. Досегашният директор на ГДБОП Любомир Янев е преназначен на друг пост в системата, съобщиха от пресцентъра на Вътрешното министерство. Янев ще работи в звеното, което подпомага вътрешния министър в борбата с купуването и продаването на гласове, където беше преназначен и бившият шеф на дирекция Вътрешна сигурност. Временно на длъжността директор на ГДБОП е назначен Карин Стоянов. Досега той е ръководил отдела за специални операции на антимафиотите. Заместник-председателят на ДАНС Недялко Недялков също е освободен от поста си. Твърди, че е научил за уволнението си от свои колеги. Именно Недялков преди 2 години е подписал отнемането на достъпа до класифицирана информация на Бойко Рашков. Недялков разказа за негов разговор с премиера Стефан Янев и вице-премиера Бойко Рашков от първите дни на служебния кабинет. Тогава основните въпроси, които бяха в задаване към мен в самото начало, това беше детална информация за която трябва да подготвим и да докладвам за шпионските случаи, за шпионския случай. Господин Рашков се обърна към мен и попита защо не отнема достъпа до класифицирана информация на главния прокурор. Също след това последваха допълнително други въпроси, от които очевидно си личи фиксацията в негативен аспект от страна на министъра на вътрешните работи Рашков към прокуратурата и в частност главния прокурор. Според наша информация, Недялко Недялков е повикан тази сутрин в ДАНС, за да му бъдат връчени решението на Министерския съвет и заповедта за освобождаването му. ЦИК реши. Купува още 1500 машини за гласуване. От комисията обмислят в около 700 секции да има по 2 машини, за да преценят необходимостта. Вчера проведоха трети експеримент с машинно гласуване. Какви са затрудненията на хората и колко време им е необходимо? Милена Кирова разполага с изводите от тестовете на машинното гласуване. При експерименталното гласуване хората първо споделят каква е тяхната възраст и образование, след което получават една от трите карти и в този момент хронометъра стартира. По този начин от Централната избирателна комисия ще преценят кой как се справя, къде са необходими допълнителни устройства и къде допълнителни разяснения. В края на този експериментален изборен ден резултатите са следните. На човек му е необходимо средно минута, минута и половина, за да гласува с
машина. Днес в Сливница за около 3 часа успяха да гласуват малко над 100 души, като по-голямата част от тях за първи път виждаха машина около 90%. Ето още в репортажа. Трима около машина. Това е позволено само сега при обучението. В деня на вота всеки ще трябва да се справи сам. Първи опит и лек проблем за гласоподавателя. Пак ви казвам защо е така. Защото задържат. Да. Значи сензорния екран се борави много леко с него. Сега ще ви донеса другата карта, да видите как става. За първи път като на човек, всяко едно нещо, което е първи път, има леко притеснение, да речем. Най-малкото. Втори опит. Лекичко. Ето така. По-лесно, много по-добър вариант. Така се стимулира и преференциалното гласуване. При всички положения това е един от начините, под който да се предотвратят такива изборни манипулации. Бюлетината излезе. Да. Страхувах се от машината, но сега е добре. За да не се страхуват от машините, ЦИК правят вече трети експеримент – демонстрация за гласуване. Така ще преценят трябват ли и къде допълнителни машини. За да видим с една машина колко избиратели могат да гласуват в рамките на целия изборен ден. Разбира се, натоварването през деня не е еднакво. И идеята е там, където са гласували повече от 450 избиратели на изборите на 4 април, да поставим повече от една машина. Машините за сега нямат никакъв проблем. Около 3 часа аварийно може да издържи една машина, ако и се прекъсне захранването. Мислим по всички варианти, по всички казуси, които могат да настъпат вследствие на изборите. От ЦИК подготвят и възможност за интерактивно пробно гласуване на компютър, таблет или телефон с бюлетина, идентична с тази в машината. И сега към една тема, която вълнува немалко хора. Как ще почиваме това лято? Предвид мерките и пандемичната обстановка. В студиото вече е Софи Цветкова, която ще ни даде повече полезна информация по темата. Тя проучи как ще влизаме в съседните нам страни. Добро утро, Иво. Лятото почти дойде, а с това и организацията на летните почивки вече е в сила. Затова е важно и особено ако сме решили да пътуваме някъде в чужбина, да проверим какви са мерките в различните държави. Ето и ограниченията в някои от най-предпочитаните дестинации сред българите. Поглед върху Турция, изискването за представяне на отрицателен PCR тест, направен не повече от 72 часа преди пристигане в страната, остава, но от 1 юни на българо-турската граница при граничният пункт Капитан Андреево Капъкуле, влизащите в Турция чуждестранни граждани ще могат да си правят бърз PCR тест за COVID-19 срещу 110 турски лири. Това е около 21 лева, а резултатът ще бъде готов за 30 минути. Не е необходим отрицателен PCR тест за вакцинираните с ваксината на Pfizer и Sinovac. Изискването за представяне на негативен PCR тест като условие за качване в самолетите за Турция не се прилага спрямо пътници, които преминават транзит или правят трансфер, и екипажите на въздухоплавателните средства. Сега се насочваме и към Румъния. Традиционно може и да не се предпочита за почивка, но пък сега много българи ще посетят страната, тъй като Букурещ тази година е домакин на Европейското първенство по футбол. Разрешеният капацитет за заетост на стадионите е 25%, или с други думи, стадионът в Букурещ ще побере 12 000 футболни фенове. А иначе от днес ограничителните мерки в страната се разхлабват. Какви ще бъдат те? Вижте в репортажа на Даниела Василева. Несигурната ситуация покрай COVID-пандемията или изискванията за отрицателен PCR тест или имунизация накара много българи да се откажат да ходят до Румъния. Мартин Бърдаров е футболен фен и до преди година и половина често пътувал до близки европейски градове. На футболна среща на европейска сцена не съм ходил от декември 2019 и това беше последния матч на Реал Мадрид пред публика с ПСЖ. Миналата година Мартин Бърдаров си купил билети за осми на финалите на Европейското първенство в Букурещ. Но когато от УЕФА съобщили, че може да ги върне, се зарадвал. Преди 2 месеца не било ясно при какви условия и дали изобщо ще може да прекоси границата, камо ли да влезе на стадиона. От 10 дни обаче има промяна в условията. Националният комитет за извънредни ситуации в Румъния актуализира списъка с рисковите държави. В момента България попада в третата зелена категория, където зелената категория освобождава гражданите, които пътуват от България към Румъния, да предоставят каквито и да било документи. Свободно се влиза в момента от България в Румъния.
Свободно преминават границата и чуждите граждани, които са с постоянен адрес в България или са пребивавали 14 дни у нас, при условие, че не идват от страна извън Европейския съюз. Макар че ще пропусне осмина финала, Мартин Брадаров все пак е доволен от облегчения режим. Точно сега навлиза туристическия сезон за планините и вече възнамерявам и преходи към Карпатите и по-нагоре, когато има възможност. А на българските фенове, които имат билет за Еврошампионата, все пак ще им трябва PCR-тест или документ за имунизация, макар и да преминат безпрепятствено границата. Традиционно Гърция е една от най-предпочитаните дестинации от българите, а и не само. За това ще насочим вниманието си и натам, заради бързият темп на вакцинациите, а и заради предстоящия летен сезон. Страната отвори вратите си за туристи. За влизане в страната обаче остават в сила трите условия. Негативен резултат от PCR-тест, направен не по-рано от 72 часа от влизането в Гърция. Сертификат за вакцинация за коронавирус, като трябва да са изминали поне 14 дни от завършването на вакцинацията. Или уверение за преболедуване, или уверение за положителна диагноза за коронавирус. Позволени са събитията на открито, включително концертите. Те се провеждат при 50% капацитет и само с седяща публика. Фитнесите също отвориха врати. През юни е възможно и увеличаване броят на присъстващите на сватби и кръщенета. В страната вече работят летните кина с максимален капацитет от 75%, както и игралните зали. Увеличен е и броят на пътниците, които може да се возят в такси от 2 на 3. И за финал напомням, че Европейският парламент, Европейската комисия и държавите членки се договориха за въвеждането на дигитален COVID-сертификат в Европейският съюз за пътуване, който се предвижда да влезе в сила от 1 юли. И пак да кажем, ако ще пътуваме някъде, добре е да се информираме какви мерки има в различните държави. Да припомним, че в следващите дни и всички българи, които са вакцинирани, ще могат да заменят сегашните си сертификати с електронни такива. Трябва да се поинтересуват кога, как и къде могат да направят това, за да нямат проблем с пътуването в различни държави из Европа. Благодаря ти. Вижте какво още сме ви приготвили в предаването, заедно с редактора Габриела Гаврилова. Горещите въпроси и спешните решения. Защо е необходим анализ на дейността на специализираното правосъдие? Служебният министър Янаки Стоилов. В полето на омбудсмана. Общественото обсъждане за новите цени на парното и достъпът до здравеопазване в пандемията. Гост Диана Ковачева. За кредитирането на малкия и среден бизнес и работата на Българската банка за развитие. Финансистът Емил Хърсев. След историческите богослужения в Рим, за думите и посланията, западно и средноевропейски митрополит Антоний. На 1 юни денят започва сутрешни блок на Българската национална телевизия. Продължаваме с това. Какво е времето в този първи ден на първия летен месец от годината? Времето обаче е по-скоро като средата на есента, може би. Да, или ранна пролет, така да кажем. Новият месец ще започне с сравнително студено време и повишена вероятност за валежи, поне до 10 юни. След това ни очаква повече слънце, а температурите вече ще са близки до обичайните за средата на месеца. Сега на графиката ще видим, че слабо затопляне ще има още през втората половина на тази седмица, което според по-дългосрочните прогнози ще продължи и през следващата. Но и на графиката добре се вижда, че температурите типични за лятото, поне до средата на месеца, не се очакват. Ви сега, че от чисто егоистична точка, така, гледна точка, за мен е много хубаво, защото виждам, че утре ще бъде 22 градуса. Тоест, днес, когато ще трябва да си пиша домашното за утре и да съм си вкъщи, студено, но утре, когато Христина си идва, така, за да поеме четвъртъка, аз вече ще мога штрак с пръсти. Само да отбележа, че 22 градуса, които виждаш на картата, това е средната стойност. Тоест, е хубаво да е, но няма да е, като днеска е най-студения ден за месеца май. За месец още не знаем дали ще е най-студения, но да, определено 1 юни се откроява с по-ниската температура.
Да погледнем, ако искаш, и към вчерашните температури. В самия край на месец май температурите, забележи, съвсем различни от това, което сме свикнали, доста по-ниски от обичайните. В Разград вчера беше едва 13 градуса. На повечето места температурите останаха около и под 15 градуса. И много трудно на места успяха все пак и да превишат 20, като в Видин, например, 22 градуса беше там вчера. Между другото, на Мусала продължава да превалява и сняг. Той на Околчица валеше сняг вчера, може би и утре ще е така, а пък на 2 юни, знаем, хората се качват на Околчица. Очаква се рано сутринта температурите да бъдат близки до нулата. Да, коментирахме, че не са особено подходящи за туризъм условията в планините тези дни, но за това след малко. Сега да погледнем и към валежите. Ето това са измерените количества вчера до 18 часа в синоптичните станции. Добре личи, че валя най-вече на изток. Както между другото и през изминалата нощ, като количествата, които са отчетени до 6 тази сутрин, са незначителни, между 1 и 3 литра, но те отново са в източната половина от страната. И към момента там все още превалява, а и през деня няма да е по-различна обстановката. Отново хладно време, дъжд в по-голямата част от страната. След обед на места валежите ще са краткотрайни, интензивни и, както няколко пъти вече казахме, възможно е да има и райони с по-значителни количества. Те, разбира се, ще бъдат придружени тези валежи и от гръмотевични бури, а повече валежи днес главно на изолирани места в планинските райони. Вятърът ще бъде слаб до умерен от запад северо-запад. В тази обстановка има ли опасност от градушки на някои места? Сега точно това съм ви подготвила, градушка от вчера, от Лом. Ще помоля колегите вече да заредат и социалните мрежи, но днес по-скоро не бих казала, че ще има условия за градушки. Или ако има някъде, тя ще бъде ситна, както ето тук тази, която сега ще видим в Лом, защото е доста хладно времето, въпреки че ще има разкъсвания на облачността, т.е. слънчицето някъде може и да се покаже, но като цяло днес градушки по-скоро не, въпреки това, нали, не е изключено някъде да има и ситна градушка. Виждаме във Facebook групата Времето в България, публикация. Ми, котето, да, но акцента може би по-скоро е на валежите, не на котката. Градушка на Тулом. Ще помоля сега и за следващата. Вече резултатите по-добре личи тази градушка. Ето я, Нина Цветанова, публикувала във Facebook групата Метео Балканс. След бурята в Лом виждаме градушката вчера там. Но на хората да има оцеляла реколтата, защото всъщност имаше това е най-големия проблем. Имаше тези дни, тези седмици всъщност проблем. Условия за градушки на места бяха и по големи. Сега, нещо, което ни изпрати нашият зрител Ванка Донев, публикувал го е на Фейсбук страницата на предаването Денят започва. Много красиви снимки от Варна, от преди няколко дни са те. Така, малко морска атмосфера да създадем. А ето информация за времето днес по морето. Максималните температури обаче и там ще са по-ниски от обичайните за началото на юни, между 16 и 18 градуса. Ще вали в отделни райони по-интензивно, ще духа умерен вятър от северо-запад при вечер от север. Температурата на водата е около 18-19 градуса. Вълнението на морето ще бъде слабо, само в най-южните райони при вечер ще се усили до около 3 бала. И понеже коментирахме планините, сега съм ви подготвила една много красива композиция от снимки на Станимир Костадинов във Facebook групата Забелязано в София, но с коментар Забелязано край София над Панчарево. Невероятен зелен килим. Зелен килим, да. Но това е в ниската част на планинските райони. Както вече коментирахме и с теб, неподходящи за туризъм остават условията в планините и днес. Облачно на места с краткотрайни и интензивни валежи от дъжд, а над 2000 метра ще вали и сняг. По високите части ще бъде и мъгливо, ще духа умерен, временно силен вятър от северо-запад. Максималната температура на 2000 метра ще е около 2 градуса. Тоест, за тези, които са тръгнали към планината, две условия. Много добре екипирани и с хубави, нехлъзгащи се обувки, за да не стават ситуации като тези от миналата година. Да, и да следят актуалните прогнози за времето, тъй като знаем, че в планината времето доста често бързо се сменя. Сега, към две така събития, които следим от последната седмица, резултатите
Виждаме вулкана Нирагонго в Демократична република Конго, който изригна миналата седмица. Тогава ви показах и кадри как потоци от лава достигат до северните покрайнини на град Гома и причиняват значителни щети. Пламъците обхванаха много жилищни сгради. Изригването на вулкана е последвано и от земетресения, които причиняват допълнителни щети. И ето тук виждаме част от реалността там в момента след изригването на вулкана и съпътстващите го други явления. И днес, 1 юни, Иво, не знам дали знаеш, но и официално се поставя началото на ураганният сезон 2021 година в Атлантическия океан, Карибско море и Мексиканския залив. И тази година се очаква да бъде много активен. Ще бъдат използвани 21 имена на бури от Ана до Уанда. Тази година първият атлантически циклон Ана се разви 10 дни по-рано от официалния старт на сезона. Нещо между другото, което се е случило и 2007 година, и пета, извинявайте, когато имаше много опустошителни урагани. Добре. Благодаря ти много за тези интересни сюжети, с които се видяхме. Останете с предаването, защото следват спортните новини с Иво Бързаков. Преди това обаче кратко прекъсване за реклама. Въпроси и спешните решения. Защо е необходим анализ на дейността на специализираното правосъдие? Служебният министър Янаки Стоилов. В полето на омбудсмана. Общественото обсъждане за новите цени на парното и достъпа до здравеопазване в пандемията. Гост Диана Ковачева. За кредитирането на малкия и среден бизнес и работата на Българската банка за развитие. Финансистът Емил Хърсев. След историческите богослужения в Рим, за думите и посланията, западно и средноевропейски митрополит Антоний. Вие сте с Денят започва с сутрешният блок на Българската национална телевизия. Днес ви питаме, трябва ли да се закрият специализираните съдилища и прокуратури? За да отговорете с харесвам, за не отговорете с намръщеното човече. 59 души вече са реагирали. Да видим какъв е резултата. 31 са 3 гласа разлика. Против откриването, 20 са против закриването, 28 за абсолютно разделение по темата. Да видим обаче какви са и коментарите на хората. Пенка Гарева. Това трябва да се реши от Народното събрание след широко обсъждане с юридическата гилдия. Не е работа на служебното правителство. Светослав само тук пише. Трябва да отбележим, че Пенка Гарева е абсолютно права. Решението е парламентарно, а не правителствено. Светослав Савов казва не, защото ще се прекратят наказателните процедури спрямо обвиняемите и освободят от присъди поради давност немалко подсъдими. То и това е целта. В интерес на истината подобна е тезата и на магистратите, които работят в тези две структури и на част от магистратската общност, която е извън тези структури. Иван Топалов казва на Бисерка Михайлова, стига спами, разбрахме, че точно ти не искаш. От 9 коментара, 5 са твои. Сега хубаво е споровете да бъдат в друга посока и мненията да бъдат за това, не да коментираме. Всеки има право на мнение. Коментар на Дани Давидкова със сигурност трябва да се закрият. Няма резултати от тях, само излишна администрация, пише тя на нашата страница. Михаил Танчев има същото мнение, че трябва да се закрият. Защо? Ясно на всеки. Най-вече особено частните съдебни съдии трябва да се махнат. Сега частното съдебно производство и наказателните специализирани съдилища нямат общо, господин Танчев. Деян Енев, защо едните са по-специални от други и заплатите ли им са по-специални, пита Деян Енев. Реджеп Ахмед, да, разбира се, че трябва да се закрият. Пламен Петров реагира с дяволче. Доста може да се и в едната, и в другата. Аз ти предлагам да видим обаче и други любопитни неща от социалните мрежи. Габриела Гаврилова тук ни е подготвила на Марина Джеджева.
Не знам точно как се чете тази фамилия. Нерегламентирано изхвърляне на бокуци. Интересното е, че непрекъснато така негодуваме от това, че е мръсно около нас, но виждаме, че тази мръсотия всъщност я създаваме ние, а не някой друг. А това е в групата забелязано в София. Изхвърлят се някакви строителни отпадъци, поне от това, което аз виждам. Каквито и да са на име там мястото, но за изхвърляне. Погледни колко са нагли тези типове. И някакво оживено, да, някакво си трасе тук. Това околовръсно ли е нещо някъде? Не знам дали става ясно от публикацията къде се изхвърлят тези боклуци, но доста оживено. Колеги, може би да видим дали е написано къде точно се изхвърлят явно боклуците. Дори въобще не им пука къде общото изхвърлят отпадъците така, си. Тя е на Георги Шутов. Комбинацията е публикацията и е някъде в София, но да, не е описано къде точно. А и от снимките не можем да разберем, но се вижда, че е доста оживено тук. Трябва наистина да си прави много нагъл. Че тези петима нагли типове, просто аз не знам какви мерки трябва да се вземат за подобен тип хората. Да, но контролните органи вземат така мерки. Пак от забелязано в София, Лазар Лозев, Надежда 6, между блокове 601 и 602, махнали са пейките. Пак вандалска проява. Така, по това, което се вижда от видеото, тук отдавна няма пейки, така отдавна са изтърбушени, така да се каже, на жаргон. От видеото става ясно, че господин Лазар Лозев се възмущава за това, че за 6 години, мисля, че той казва, или там за някакъв период от време, казва, кмете, никакви така мерки не взехте, за да се възстанови този парк. Иначе, ако не друго, поне виждам, че е окосена тревата, но, за съжаление, няма къде да се поседне, точно това е и другия коментар на Лозев. Да видим и следващото любопитно нещо. Това е на Емил Христов, забелязано в Ловеч. Тази спирка я показахме и вчера. Наистина, аз дори вчера коментирах в София, на много места няма, но пък да застанеш под това нещо в Ловеч е почти равносилно на тежка телесна повреда. Най-малкото. Погледни. Просто как е възможно? То е грозно. Тук сме забелязано в Силистра. Публикацията на Иво Тодоров. Чудно ми е кой е бил толкова умен да постави електрически стълб на гъл по средата на улица. Не за първи път ставаме свидетели на такива стълбове. Тук даже действително и ъгъл. Така, трябва да имаш завидни майсторски умения, за да вземеш този завой. И със сигурност не трябва да си пил дори една глътка, защото изправиш завоя. Аз гледам, че така на къщата, на стената, доста е улющена. Централно стълба. Със сигурност някой не е успял да вземе няколко пъти завоя, успял е да го изтърже. Тежко на хора, които са на такъв гъл. Нещо от Пловдив няма ли тук, бе? Ами ето, дойде Пловдив, знам аз. Това е Диана Панкова е публикувала без думи ден пореден на усилени ремонтни дейности по проект. Не става ясно къде точно и тук се извършват тези ремонтни дейности. В Пловдив обаче в момента върват ремонти по водния цикъл на града. И има доста места, където са разкопани. Със сигурност създават неудобство на гражданите. Но пък в същото време трябва да сме ясно, че трябва да се ремонтира, защото иначе няма да е така. Това мисля, че е близо до Модър Царевец, така предстоящия надлез, който ще се изгради. Мисля, поне от някои от снимките на тази част на града ми заприлича. Така, тук Сливенските минерални бани. Ами това е положението. Вода няма, не спира и водата. Да, какво да спираш, като няма вода? Доста... С чувство за хумор, разбира се. Макар и с чувство за хумор, но абсурдни са подобни неща. Нещо като имаше едно време едни табели по болниците. Нашите болни са най-здрави в света. Те бяха, да, доста характерни тези лозунги по времето на социализма. Социализъма, както казват. Да. Тук сме в група Дружба София. Предполагам, че е забелязано в София. Диана Стоянова пише: чудни сме, никой не може да ни мине. Посред бял ден между детска градина и училище си изхвърляш най-безпардонно неопакованите вектории.
На излизане от фитнеса в 19.00 виждам, че купчинката, която забелязах на отиване, се е превърнала в сметищна могила. Николи не е видял тези хора и не е реагирал. Моля, ако някой разпознае лицата от снимките и изхвърления буклук, да ми пише на лични. Номерът на блока в непосредствена близост до контейнера е 14. Всъщност, това, което тук може да се коментира, е, че се създаде някакъв... Опитват се да създадат някакъв ред в изхвърлянето на текстилни отпадъци, но това е доста сериозен проблем. Често показваме такива неща. Да. Дори контейнерите на Червения кръст, които са поставени и те са редовно изтърбушени, да, за съжаление. И това не е само в София, защото контейнерите, предназначени за текстилни отпадъци, които бяха поставени наскоро в Русе, вече са препълнени и не се затварят. А бездомници са разхвърляли дрехите около тях, които в дъжда вече са неизползваеми. Защо една такава благородна инициатива е на път да се опорочи? Вижте в репортажа на колегите от телевизионния ни център в Русе. 9 са контейнерите за стари дрехи и обувки в Русе. 80-годишният Петко Попов решил да се възползва от новата придобивка, но напразно. Контейнерът бил препълнен, а недобросъвестни граждани извадили и взели каквото им хареса. Останалите вещи разхвърляли по земята. Минават кошари, раздърпват ги, фърлят ги и става неприятна работа. Винаги, когато контейнерите не се изпазват на време, те са припълнени, разпиляни, грозни. Грозни и нехигиенични. Гледката е ужасяваща. На места добросъвестни граждани почистват мини сметищата, но изхвърлят дрехите в обикновените съдове за смет. Контейнерите за текстил са на габровска фирма, която има ангажимент да ги почиства два пъти седмично. За момента така сме се спрели да наблюдаваме няколко седмици, двата дена, понеделник и четвъртък. При необходимост те са готови да реагират и в други дни от седмицата. Но виждам, че някъде съдовете са празни, някъде пък се хвърля около тях. Нали? Тук е момента да призова гражданите да не се втурват всички в самото начало, тъй като знаем, че всеки в клерици, в мазети си държи стари вещи, обувки и дрехи, които са стояли с години и е необходимо да не се всичките едновременно да се изхвърлят. И въпреки, че контейнерите за текстил се използват от две седмици в Русе, единият вече е разбит от вандали. Благодарение на видеонаблюдението, извършителите са задържани, а в града на възлови места ще бъдат поставени още 11 контейнера за стари дрехи. Горещите въпроси и спешните решения. Защо е необходим анализ на дейността на специализираното правосъдие? Служебният министър Янаки Стоилов. В полето на омбудсмана. Общественото обсъждане за новите цени на парното и достъпът до здравеопазване в пандемията. Гост Диана Ковачева. За кредитирането на малкия и среден бизнес и работата на Българската банка за развитие. Финансистът Емил Хърсев. След историческите богослужения в Рим, за думите и посланията, западно и средноевропейски митрополит Антоний. Горещите въпроси и спешните решения. Защо е необходим анализ на дейността на специализираното правосъдие? Служебният министър Янаки Стоилов. Полето на омбудсмана. Общественото обсъждане за новите цени на парното и достъпът до здравеопазване в пандемията. Гост Диана Ковачева. За кредитирането на малкия и среден бизнес и работата на Българската банка за развитие. Финансистът Емил Хърсев. След историческите богослужения в Рим, за думите и посланията, западно и средноевропейски митрополит Антоний. Вие сте с деня започва сутрешният блок на Българската национална телевизия. Добро утро на тези, които сега се присъединяват към нас. Днес ви питаме, трябва ли да се закрият специализираните съдилища и прокуратури? Освен отговорите ви да или не, очакваме и вашите коментари по темата, както и въпроси към събеседниците ни. Припомням ви, че в минутите след 8 ще говорим с Янаки Стоилов, служебен министър на правосъдието. 91 човека до момента са отговорили на нашата анкета. Нека да видим
Какво е разпределението? 55 казват, че трябва, 36, че не трябва да се закриват специализираните съдилища. Тренда се обръща. Първоначално бяха в повече тези, които бяха противници на закриването. Да видим и част от коментарите. Ган Хулиган. Ами дайте да закрием тези съдилища и да поканим отбора на Бошков, Баневи, Галеви и други за официални спонсори на служебното правителство. Всяка държава си има олигарси, но при нас олигарсите си имат държава. Иван Топалов, пък противник на закриването, опонира на Бисерка Михайлова, която... Иван Топалов, който е за закриването, опонира на Бисерка Михайлова, която е противник на закриването. Димитър Михайлов също казва, че трябва да се закрият. Станислав Попов, да, това са поръчкови структури, които в последните години доказаха, че обслужват интересите на властта, а не на правосъдието. Димитър Георгиев казва, че трябва да се закрият. Мирослав Маринов също. Пенка Гарева подчертава, че това трябва да се реши от Народното събрание след широко обсъждане с правната общност, а не работа на служебното правителство. Светослав Савов казва не, защото ще се прекратят наказателните процедури спрямо обвиняемите и освободят от присъди поради давност не малко подсъдими. Това е и целта според Савов. Толкова за анкетата ни. Продължавайте да гласувате. Пак ви припомним, че това е част от тази тема е част от разговора ни с нашият служебен правосъден министър. Единствената специализирана детска болница у нас има спешна нужда от нова апаратура. Оборудването струва 75 000 лева, а пък за да се съберат от лечебното заведение, ще организират благотворителна акция за необходимата апаратура и каква точно е акцията. Сега ще говорим с доктор Богомир Здравков, изпълнителен директор на специализираната болница за активно лечение на детски болести, професор доктор Иван Митев. Добро утро и добре дошъл. Добро утро, благодаря за поканата. Позволете ми първо да честитя празника на малките зрители и да им пожелая първо здраве и след това много енергия за игри. Разбира се и на техните родители. Най-вече. Познаваме се с теб от много години, затова може така би е, ще да. Ти говорим даже и на ти, тъй като ти беше колега журналист. Силно казано за мен, но да, благодаря. Е, поне така започна житейският ти път. Но сега, първо, каква точно апаратура трябва да купувате за болницата? Апаратурата, която е необходима, касае обслужването на анестезиите в болницата и децата, които имат нужда от интензивно лечение. Ти си анестезиолог, стои това да кажем. Да, точно така. Детски анестезиолог съм и от влизането ми в болницата установих, че в нея има така сериозни пропуски във връзка с окомплектоването на необходимата апаратура за извършване на този тип дейност. Възложих на колега да направи една по-комплексна оценка и всъщност така списъка наброява 6 основни неща, които... Какви точно? Те са видеоларингоскоп, портативен монитор... Момент, дай едно по едно. Да, добре. Видеоларингоскопа с какво ще бъде полезен за пациентите? Видеоларингоскопа. Защото хората си мислят, че едва ли не лекарите искате да се купува все по-нова и по-скъпа техника, защото на вас ви е по-лесно. Дайте обаче да кажем на пациентите по какъв начин ще се помогне, например, с един такъв видеоларингоскоп. Това е оборудване, което подпомага много лекарите, когато се налага дете да бъде интубирано. Напоследък доста се говори по тази тема във връзка с COVID. Тоест при по-трудни за интубация деца, видеоларингоскопа е една от първите опции, която трябва да е налична, за да се осигурят проходими дихателни пътища на децата. Това е едната апаратура. Другата – реанимационна количка. Всъщност това представлява един подвижен модул, на който има инсталирани цялата необходима техника и медикаменти и консумативи във връзка с едно остро влошено състояние на детето. Тогава, когато трябва да се поддържат жизнените функции, за да бъде доставено то до съответното лечебно място. Така ли? Количката е модул, който всъщност е в стационара на болницата и тя обикновено стои в една част на отделението и което дете от това отделение има нужда, този
модул, наречен реанимационна количка, се придвижва до него и оттам реаниматорите започват, да кажем, кардиопулмонална ресуситация, сърдечен масаж, осигуряване на проходими дихателни пътища и така. Какво друго? Транспортен монитор и транспортен респиратор. Респираторите са апаратите, които обдишват децата, когато се налага командно дишане. Те се програмират от лекар. Този транспортен респиратор, който ние сме включили в самата оферта, позволява да бъдат обдишвани с него деца от неонатална възраст до възрастни пациенти, което е най-широкия спектър и е доста добър. Оборудвана спешна чанта. За съжаление, също в болницата няма. Колегите ходят с един куфар, така с него извършват тази дейност, който от нас има собствена, я ползва и така. Сега, по какъв начин ще съберете необходимите пари? Какво точно представлява благотворителната инициатива, която стартирате от днес? Благотворителната инициатива, тя не стартира от днес. Днес по-скоро е така кулминацията. Тя стартира по инициатива на Младежкия червен кръст на Великден. Тогава те се обърнаха към нас с въпрос с какво могат да ни помогнат при една тяхна благотворителна акция. Ние им заявихме и тези страхотни млади хора осигуриха един специален апарат. Те вече са набрали средства за него, ние сме го поръчали. Това е един диафаноскоп за новородени недоносени апарат, който позволява много по-лесно да се включват венозни източници на бебетата, включително и недоносени. И освен това, може да бъде извършвана диагностика на някои спешни състояния. Например, ако има излив в кухината около белия дроб на едно бебе. И това е много от полза за работата. В нашата клиника по неонатология постъпват най-тежките случаи от цялата страна. Как се намират мишленици за кауза като тази детското здравоопазване? Не е трудно. Първо искам да подчертая, че самите колеги, които са ангажирани с лечението на децата, те са хора на каузата. Защото те работят в тежки условия, работата им е трудна, тя изисква дълга квалификация, която постоянно да поддържат. Налага се също да култивират в годините в себе си търпение и съпричастност и към пациентите, и към родителите. От друга страна, дарители също много хора се обърнаха към нас, още когато им обяснихме каква е нашата визия за подобен тип инициатива. И фирми, партньори на болницата, физически лица, наши приятели пожелаха да осигурят различни подаръци и изненади за самите деца. Актьора Владо Карамазов предостави безвъзмездно негови фотографии, които с благотворителна цел всъщност ще бъдат продавани. Добре, обаче една такава благотворителна инициатива, която събира пари и то за оборудване на една държавна болница, не се ли противопоставя по някакъв начин на задълженията на институциите, които трябва да осигурят подобно оборудване. Отгоре на всичкото все пак. Да не забравяме, че в България болницата за лечение на детски болести, така наречената за всички педиатрия, е една. Да, така е. Какво ще бъде, ако бъдат няколко? Според мен няма противопоставяне, защото ние в нито един момент не сме пренебрегнали комуникацията с институциите и нямаме отказ за съдействие. Напротив, за по-глобални мащабни дейности в болницата, имаме тази подкрепа. Тук обаче е важно да подчертая, че тази инициатива показва, че има възможност благотворителността да бъде издигната на едно по-различно ниво, да бъде показана в най-почтения си вариант, каквато е нашата цел. И всъщност това показва, че и институциите, и дарителите, имайки обща мисия, нещата могат да се случват. Кои са обаче, ти си така един от по-младото поколение лекари, кои са според теб основните проблеми на детското ни здравеопазване?
За съжаление... Работил си дълги години в Пирогов, като анестезиолог. Минали са през ръцете ти всякакви случаи. Включително си се сблъсквал с това да ти докарат дете от 500 км, защото няма кой да го лекува някъде си. Ами това остава големия проблем, фрагментацията на самото медицинско обслужване. Защото само за София има 14 университетски държавни болници, които извършват медицинска дейност, свързана с педиатричната помощ. Сам разбираш, че при такива условия комплексната грижа става почти непосилна задача. И към този момент ние полагаме много усилия и смятам сравнително задоволително се справяме, но това си остава проблем. Преди около 30 години, когато аз прохождах в тази професия, се говореше, че трябва да има национална детска болница, понеже живея съвсем близо до педиатрията, познавам добре онова скеле, което е като паметник на нищото в двора на Александровска. Ще се случи ли това нещо? Национална детска болница, която наистина е изградена за детска болница, където децата не просто да лежат в едни стаи, а да се чувстват почти като у дома си, което най-много пък ще ви помага на вас в тяхното лечение. Това е въпрос по-скоро към принципала, но аз като ръководител отскоро на най-голямата детска болница мога да кажа, че е необходимо според мен съвсем нови, съвременни модели на обучение на персонала, който работи с деца. Специално внимание на контрола и качеството върху медицинското обслужване и стабилен и предвидим финансов ресурс. Друга важна основа, за да се случат нещата, е консолидацията на всички специалисти, обслужващи деца. Защото това, което се случва, е много често липса на чуваемост между самите институции и една характерна, според мен, за съсловието черта, че когато много лекари от различни специалности седнат на една маса, всеки започва да дърпа към себе си. Тогава и най-добро намерения държавник започва да се чуди кого да слуша, на кого да вярва и как така да е трудно всъщност, да. Развитието на COVID-пандемията разби ли мита, че децата са по-малко застрашени от COVID-19? Истината за COVID-19 според мен от самото начало до сега постоянно се изменя. И всъщност, за щастие, децата не боледуват тежко в по-голямата част от случаите. Има обаче... Но постстраданията? Да. Постковидните осложнения са проблем. За щастие, те не са чести. Те се срещат в 2% от случаите. При деца, които или почти с няма клинична картина са прекарали инфекцията, или просто са имали досег с вируса. Този постковиден синдром е проблемен. Че, постковидните осложнения при деца са преди всичко при деца, които много леко или незабележимо са се срещнали с вирус. Предимно да. Защо, като това се обяснява, това, генетична е предиспозицията, това казват имунолози. Всъщност това е имунологичен проблем. Така наречената цитокинова буря всъщност при децата се развива с такова постковидно осложнение. Какви са най-често срещаните осложнения постковидни при деца? Това е един от проблемите, който клиничната му изява може да е доста различна. Може да... Тоест, за какво трябва да внимава един родител? Кога трябва да дойде при вас да ви потърси задължително, а не да каже, то на детето след 2 дни ще му мина, като на всяко дете? Да, когато детето има симптоми от различни системи. Например, има температура, има болки в корема, има обриви, има зачервяване по лицето, има отпадналост и трудно изпълнява обичайните си дейности, тогава трябва детето да бъде консултирано. И то често подобен тип картина се асоциира с този постковиден синдром. Европейската агенция за лекарствата вече разреши имунизация на вакцинация на деца от 12 години нагоре. С една от ваксините. Препоръчително ли е децата да бъдат вакцинирани? Защото
И ти и аз сме се сблъсквали с много майки, които дори задължителните ваксини не искат. Да, така е. Децата. Според мен, като лекар, е редно децата с тежки подлежащи страдания, да кажем, деца с вродени сърдечни малформации, деца с муковисцидоза, с тежко белодробно засягане, според мен е удачно те да бъдат вакцинирани. Към момента обаче в страната няма формирана работна група специално да даде становище по този въпрос, степента на удачност на вакцинационния план при деца от тази възраст. Ние обмисляме такъв вариант и най-вероятно след съгласуване с Министерството, ако ни дадат авторизация, може да сформираме такава работна група. Добре, благодаря ти много за този разговор. Надявам се, че сме били полезни както на болницата, за да може да се помогне с необходимата апаратура, така и на родителите, които трябва да внимават за здравето на своите деца и да реагират на време. Кратко прекъсване за реклама, след това се връщаме отново с един изключително интересен случай за стрелба в столичния квартал Лозенец. С денят започва сутрешния блок на Българската национална телевизия. Стрелба по апартамент в София. Случаят е от столичния квартал Лозенец и става преди дни. За щастие няма пострадали, а едно от стъклата на жилището е с дупка от сачма. Потърпевшото семейство е в шок от случилото се, но подробностите сега ще разберем от Кристиан Гаров, който е при хората, по чието апартамент е стреляно. Добро утро, Кристиане! Добро утро, точно така, Ево. Намираме се в дома на потърпевшото семейство. Мистерия остава за сега кой е стрелеца и какви са били мотивите му. Под прицела му обаче се оказва вратата, която води към балкона. Ето сега ще ви покажем и дупката, която е причинена от сачмата. А тя е открита от Юлиан Макгрегор преди дни. Добро утро. Кажете ни, кога и как разбрахте, че е стреляно по апартамента ви? Добро утро. Ами в неделя се събудих, разходих кучето, това и онова и в един момент, излизайки на балкона, забелязах дупката. Всъщност аз в първият момент изобщо не разбрах, че става въпрос за стреляне с пушка или с пистолет. Помислих, че нещо, някое камъче или кой знае какво, някой докато е разместил нещо на балкона, просто се е чукнало стъклото. И открихте сачмата. Но да, след като показах снимката на приятелите, те ми казаха, че това 100% от сачма, излязох на балкона, потърсих я и я намерих малко стоманено топченце, което е стандартно за тези Airsoft пушки и пистолети, които сега... Пневматични оръжия. Пневматични оръжия, да. Да, точно това така. Предполагате, че въпросното оръжие е стреляло... Ами да, защото намерихме сачмата. Иначе, ако беше чашка, щяхме да знаем, че от такава въздушна пушка, която стреля с... Апартаментът ви е на последния етаж тук в Лозенец. Тоест, изключва се версията да е от някъде отдолу от улицата стреляно. Откъде предполагат, че е душил изстрела? Ами това е всъщност голямата мистерия, защото ние сме на високо, а пък тези блокове, които виждате там, те са доста далече. Аз ги измерих вчера, са около 200 метра по права линия, което е доста сериозно разстояние, дори и за огнестрелно оръжие. И всъщност това прави нещата още по-плашещи, защото ако някой може от такава дистанция да оцели, и то не знам дали е нарочно или не, но ако е нарочно е с доста добра прецизност, стъклото, някакси човек се му става доста некомфортно. Тая мисъл не е много приятна. Как си го обяснявате случилото се? Ами, честно казано, не мога да си го обясня. Ние нямаме някакви връжди или такива неща, т.е. абсолютно изключваме да е нещо умишлено срещу нас лично. Може би някой си е упражнявал мерника, а може би някой е стрелял по нещо друго и просто лош късмет, че до тук е стигнала тази сачма. Тя всъщност, ние имаме късмет, че тя не се е ударила толкова силно и не е щупила, не е пробила стъклото. Просто е направила дупка във външната част на
на камерата. Допълнителен стрес за вас и семейството ви е това, че имате и малко дете. Абсолютно, ние имаме малко дете, имаме куче, точно пред този прозорец седим всеки ден и си играем с играчките и ако това нещо беше минало, ние можехме да сме там. Всъщност сега и с идването на лятото искаме да излизаме, да си ползваме балкона и сега ще имаме просто едно на ум. Подадохте сигнал в полицията, какво казаха оттам? Подадохме сигнал в полицията, те дойдоха много бързо. Разгледаха, снимаха дупката, взеха в такова пликче за доказателства съчмата, писаха показания и доколкото знам, това нещо после трябва да се даде на дознатели, които ако ще правят нещо, ще правят. За сега нямаме такава индикация. Вече полицията... Това не е първи случай тук в района, доколкото разбрахме. Не, изобщо не е първи случай. Всъщност ние даже когато писахме социалните мрежи в тези групи, които са съседските, доста съседи казаха и на нас ни се е случвало, виждали сме някакви неща. Януари месец имаше такъв случай, в който на една къща наистина бяха пробити прозорците. Ние сме извадили късмет случая. Така че да, случват се тези неща в квартала. Хората свободно си казват... Прехвърчат съчми над лозанец. Ако в момента ни играе на стрелеца, какво бихте му казали? Ами, бих казал, че оръжието е отговорност и с него трябва да се работи отговорно. Добре, благодаря ви. Надявам се подобен стрес повече да не изживява вашето семейство. Благодаря. А от столичната полиция съобщиха за БНТ, че работата по установяването на извършителя на това престъпление продължава. Надяваме се той да бъде разкрит и да не е поредният такъв случай, който отлежава. А само за последните 2 години и половина на територията на 4-то районно управление на полицията в столицата за района на Лозенец, това са общо 8 подобни случая е имало. Това е, колеги. Благодаря ти, Кристиан. Работата по случая продължава. Един доста стандартен отговор от страна на полицията, но да се надяваме, че един ден ще чуем и нещо по-различно. Фалшив сигнал за грабеж в офис на каса за плащане на сметки в разлог. Служител вдигна на крак полицията след оплакване, че е жертва на въоръжен грабеж. Часове по-късно си признал, че е инсценирал кражбата. Станислава Христова следи случая и сега е на пряката ни линия, доколкото разбирам пък със собственика на офиса, където е извършен така наречения инсцениран грабеж. Да, добро утро от Разлог. Тук съм със собственика на офиса, който се оказва и роднина на касиера, а касиерът е задържан за 24 часа, като днес трябва да стане ясно, ще му бъдат ли повдигнати обвинения за откраднатата сума. Ако такива му бъдат повдигнати, него го заплашва затвор от 1 до 6 години. Това ще стане по-късно, ясно днес. А сега ще попитаме собственика, Петър Татарски. Вие сте и роднини, добро утро, с мъжът, който работи тук в офиса. Да. Какво знаете за случая вчера? Какво ви каза той? Какво ви казаха полицаите? Вие не бяхте тук в момента на обира. По-късно сте разбрал за него. Ами това, което каза пред всички медии, той го потвърди пред мене, че се нахули двама, заплаши се го с оръжие. И вече всички знаят останалата версия. И това, което е мога да кажа. Той потвърди това, което каза пред всички. По-късно обаче разследването тръгна в друга посока. Той е задържан за 24 часа. Вашият коментар, вие го познавате? Ми да, нищо официално от полицията нямам още. Това, по което по медиите излезе, официално от полицията нямам никакво нищо потвърдено. Затова не мога да коментирам точно. Но... Какви впечатления? Ами до сега нямахме проблеми. Ние работим отскоро по принцип, близо месец. Не е имало никакви проблеми. Не знам, ако се окаже вярно това, което излиза по телевизията, ще си понесе отговорността, ако се докаже. Да. Понася си наказателната отговорност. Знаете ли той да има някакви финансови проблеми, които може да се окажат причина за това да се изцени роби? Не знам, не. Не имаме контакти от близо месец, както работи тук, по-сериозни. При това не съм слушал да има някакви сериозни финансови затруднения. Не знам, не съм слушал. Ние сме малък град по принцип. Хората се знаят, но не съм имал информация за него.
че е склонен към хазарт. Такъв беше един от слуховете, че е имало проблем с хазарта и затова може да е взета сумата. Аз коментирам по телевизията какво казаха, че склонност към хазарт и е направил тази, нали, още не е потвърдено от полицията, но ако е вярно, сериозно престъпление. Сигурно е, че липсват пари от касата, нали така? Каква е сумата? Излязоха различни информации от 5 до 25 хиляди вчера. Тя все още не е уточнена, но, нали, когато излезе по телевизията, около 5 хиляди. Значи това е около, нали, точното още не е уточнена. Значи процеса на... Ще оставим полицията да си довърши разследването и ще уточнят точната сума. Един последен въпрос. Ако бъде унивинен вашият служител, ще го върнете ли на работа? Не мога да го върна на работа. Изключено. Просто граничи с невъзможното. Няма как да стане. За тези циркове, които направи вчера, няма как да стане. Ако се окаже, нали, че е истина всичко, няма как да стане. Много ви благодаря. Това е от тук. Ние оставаме да проследим какви обвинения ще бъдат повдигнати на служителят в офиса и дали той ще остане с мярка задържане под стража. Благодаря ти, Станислава. Ние продължаваме на финансова тема. Кредитирането от страна на Българската банка за развитие прикова общественото внимание. Първо, икономическият министър обяви, че няколко крупни фирми са взели рекордно високи кредити от банката, която е създадена да отпуска паричен ресурс на малки и средни предприятия. А само преди ден, пак от изяви на икономическия служебен министър, стана ясно, че големи кредити са отпускани също значително по-ниски лихви. Има ли наистина проблем или бурята е в чаша вода? Добро утро на финансиста Емил Хърсев. Добро утро. Сега, господин Хърсев, първо да започнем от там, че Българската банка за развитие по устав е създадена да кредитира малкия и средния бизнес, но реално тя може ли да изпълнява точно тази функция? Значи не съм съвсем сигурен, че той е такъв прочит на устава, непременно ограничителен, т.е. че само малки и средни предприятия може да кредитира. Т.е. да го приемаме като препоръчителен? Като приоритет, разбира се, като приоритет на банката му. Така или иначе, забрана за кредитиране на големи предприятия и големи проекти не забелязвам да има нито в устава, още по-малко в закона. Т.е. банката спазва правилата, приложими и за всички банки. Сега степента, в която един приоритет на специализация на една банка ще се следва, разбира се, решение на нейните управителни органи и органи за управление и естествено, в крайна сметка, принципала в лицето на държавата. Нормално. Тоест да разбирам ли, че не можем да търсим нарушения или подвола теле в така известните кредити, които са близо 1 милиард лева на определен кръг от фирми, ако тези кредити се обслужват и са отпуснати според общите банкови правила и изисквания? Много хипотези натрупахме. Значи те кредитите могат да се обслужват и пак да има нарушения, но както казаше негово величество, не съм гадач и аз. Не мога да гадая, не знам. Не знам. Но ако има нарушения, има си ред за установяване на тези нарушения. Всяка финансова институция има органи за вътрешен контрол, има независим финансов аудит, има банков надзор, който следи текущо с ревизии и последващо по документи дейността на всички банки и небанкови финансови институции. Има начин как да се установи евентуалното нарушение. Всеки си носи вината за нарушаване на закона. Банката обаче може ли да изпълнява функцията си да кредитира предимно малки и средни предприятия? Точно това се опитам да обясня от известно време и на публиката. Значи тази банка не е правена да кредитира малък и среден бизнес пряко. Тя има една локация. Банки, които могат да поемат кредитиране на точно този сегмент, трябва да имат развита широка клонова мрежа, защото този бизнес с древните си обороти има нужда от обслужване на място. Тоест да кажем на хората по-разбираемо, че ако има фирма в Любимец, вероятността да дойде до центъра на София... За да вземе 5000 лева и да похарчи 10% от тях по пътя, не ми
изглежда особено икономически рационално, да. Но разбира се, Българската банка за развитие има възможността да следва своя приоритет, да кредитира малки и среден бизнес, като ползва партньорски програми. Има банки в страната, всяка една от тези банки има клонове, чрез тях и тя има такива програми. Вероятно, те трябва да бъдат увеличени, подсилени както финансово, така и кадрово. Вероятно, има логика в тези така съмнения, дали банката напълно следва своя приоритет. Но това е въпрос на едно решение в край на краищата на принципала на как точно ще се настроя бизнес модела на една финансова институция. При смяна на правителство е нормално да се сменят и идеите за работа на финансовите институции, на бюджета, на здравната каса, ако искате, още на всяка една институция тя може да се преосмисли. И това е смисъла на представителната демокрация. Един път избираме един, следващия път избирател се доверява на други хора с други икономически идеи. Това е начинът, по който функционира всяка демокрация. Сега, в края на миналата седмица, в интервю за Българското национално радио, министър Кирил Петков обяви и един друг факт, че големи кредити са отпускани срещу ниски лихви. Има ли нещо странно и ако да, какво в това? Значи, странно не виждам. Нали, дори има хора, които си теглят парите от банката, защото лихвите по депозитите вече са отрицателни. Да, именно. Знам за такива случаи и не само. Просто хората могат да изпитват и съмнения и предпочитат да си държат парите някъде, си ги съхраняват сами в брой. Не бих препоръчал това. Нещо, риска е голям. Бандити има, всякакви неща се случват. Пожари се случват, могат да изгорят, например. Тоест, лихвите за кредити, да. Например, но, 2% лихва. Така, значи намаляването на лихвите е обективен процес, който наблюдаваме от доста време насам в цял свят. Особено в периода на пандемията. Нормално е кредити да се предоговарят с по-ниски лихви при новите условия. Нормално е фирми, които са ползвали, примерно, сключили преди 10 години договор за някаква кредитна линия, когато лихвите пада, да се опитва да ги рефинансира, да ги предоговорят с тази сама същата банка, която им ги отпуснала, и да търсят друга банка, която ще им даде сумата на по-ниска лихва. Включително някои хора са склонни да си плащат и неустойката за пресрочно погасяване. Преди години, когато лихвите растяха, всички банки предоговаряха лихвите, като ги увеличаваха, включително притискаха кредитополучателите с всякакви обещания, за да увеличат лихвите по заемите. Да, всъщност, това е нещо много така интересно. Така работи винаги, пазара. Да, винаги съм си задавал този въпрос. Теглиш кредит, който, да речем, е обезпечен с ипотека. Когато тръгна да се увеличават лихвите, банката автоматично ги увеличава, защото такъв ти е договорно. Когато тръгна да се намаляват, ти трябва да отидеш и да искаш предоговаря. Да, ако не го получиш в същата банка, просто можеш да отидеш в съседната банка, да сключиш договор при новите пазарни условия, да си платиш на предишния кредитор на устойката за предсрочно погасяване, ако такава е предвидена в договор. Обикновено така правят банките. И просто да ползваш заема при новата по-ниска лихва, включително цената на неустойка. Може ли да се каже какъв е пазарният лихвен процент по инвестиционни кредити в момента? Значи, за пазар можем да говорим при сравними продукти. Много трудно се сравняват цените и лихвите по кредити, точно защото рисковете са различни. Просто всеки клиент си има различен рисков профил. Разликата в риска може да е много съществена. Друг е въпросът, когато сравняваме лихви по депозит. Те са идентични и риска е горе-долу сравним и съпоставим по различните видове депозити. Така че това сравнение е трудно, но така или иначе за едни първокласни, като за българската икономика, ако изобщо у нас може да има първокласни кредитополучатели при положение, нали, че самата държава няма кредитния рейтинг на такъв, да речем в момента се ориентира някъде при банките за инвестиционни кредити порядък между 3,5 на 4% с горните нива. Естествено, едни по-ниско рискови с по-добри обезпечения кредити биха имали по-ниски лихви, включително до 2,5%.
Това е, просто рецитирам по памет статистиката на Българската народна банка, която обобщава данните за лихвените проценти. Добре, благодаря ви много за този разговор. Вижте какво още сме ви подготвили в предаването днес. И веднага след това тук в студиото влиза омбудсмана Диана Ковачева. Полето на омбудсмана. Общественото обсъждане за новите цени на парното и достъпът до здравеопазване в пандемията. Гост Диана Ковачева. Горещите въпроси и спешните решения. Защо е необходим анализ на дейността на специализираното правосъдие? Служебният министър Янаки Стоилов. След историческите богослужения в Рим за думите и посланията. Западно и средноевропейски митрополит Антоний. Вие сте с Денят започва сутрешния блок на Българската национална телевизия. Добро утро на тези, които сега се присъединяват към нас. Аз съм Иво Никодимов. Топлофикациите поискаха нови, значително по-високи цени на парното и топлата вода от 1 юли и общественото обсъждане на тези искания предстои. Паспортизацията на сградите също притеснява финансово, а и организационно хората. Изолацията по време на пандемията и дистанционното обучение пък се отразиха негативно на психиката на децата. Три изключително важни теми, които са и на вниманието на омбудсмана Диана Ковачева. Добро утро и добре дошла. Добро утро, благодаря ви. Да започнем от така нещата, които удрят по джоба на хората най-много, т.е. от парното. Имат ли и ако да, какви основания исканите по-високи цени на парното и топлата вода? Категорично нямат никакво основание. Аз съм възразила вече пред КЕВР. Очаква се другата седмица да има обществено обсъждане, където отново ще възразя, защото всъщност топлофикациите предлагат едно драстично увеличение на цените на парното за следващия сезон. И да ви кажа честно, аз не разбирам на какво отгоре искат подобни цени, при условие, че, например, топлофикациите в Велико Търново иска 71% увеличение. Топлофикациите в Бургас иска 32%, в Перник 61%. Виждате за какви големи проценти става въпрос. Във Враца 41%, в София скромните 15%. Но като цяло... Направо са щастливи. Смятам, че е абсолютно немотивирано подобно увеличение на цените. Още повече, че то не кореспондира по никакъв начин с повишеното качество. Смятам, че подобно драстично увеличение в условия, в които хората имат финансови затруднения, по никакъв начин не може да бъде обосновано и аз очаквам КЕВР да отхвърли тези немотивирани искания. Още повече, че се оказва, че наистина продължавам да твърдя, че наредбата за цените на топлофикациите, на топлоснабдяването и на топлинната енергия трябва да бъде променена, защото прогнозните елементи са изключително много. Всъщност, неудачно е да се променя цената на топлинната енергия само веднъж в годината, при условие, че цената на природния газ всеки месец се променя, което означава, че хората или надплащат, или пък после трябва да доплащат. Смятам, че тук е необходима наистина ревизия на разпоредбите в тази наредба. Това наистина удря по джоба на хората. Ето сега е края на отоплителния сезон. Хората ще получат изравнителните си сметки. Много се надявам да не се повтори историята от миналата година. За тях след малко ще отбележим. Първо искам да разбера обаче за какво вие ще настоявате по време на общественото обсъждане и не е ли в някаква степен не наблюдаваме ли в някаква степен някакъв опит на топлофикациите вече да искат повече, просто ако мине номера и ако някой си затрае? Ами, така излиза. Между другото, абсолютно сте прав да направите подобен извод, защото всъщност няма, както казах, връзка между повишено качество и искане на повишената цена. Още повече, че увеличението е драстично. Виждате, ние говорим за над 70% увеличение на места, което не виждам какви основания биха могли да имат и това в никакъв случай не защитава интересите на потребителите на топлофикационните услуги. И тази година през този сезон се занимавахме с много градове, в които нямаше добро топлоснабдяване, хората стояха на студено, нямаше топла вода. Тоест има проблеми. За да се иска подобно увеличение, наистина трябва нещо много драстично да се е случило, пък цената на природния газ не беше толкова висока, даже на моменти беше и ниска, което означава, че няма никаква причина да се стигне до подобно увеличение. Тоест, за мен това е един опит, действително, за злоупотреба с
така доброто отношение на КЕВР и смятам, че КЕВР трябва да застане сериозно на своите позиции и да защити гражданите. Ето за това ще настоявам. И както казах, ще настоявам да бъде променена наредба номер 5, така че действително да се приключи поне с един от прогнозните елементи, защото хората плащат прогнозно потребление, плащат по прогнозни цени. Те на практика не са наясно какво точно плащат. А когато не си наясно какво плащаш, ти не можеш и да защитиш правата си и да го оспориш. Както винаги и сега, разбира се, ще правим консултации, ще правим проверки по искания на граждани, на защото сметките. Защото изравнителните сметки и много приключи хора сезона. Казват, ние плащаме повече, отколкото потребяваме. И как се проверява всичко това? Вие по какъв начин може да помогнете на хората да се провери дали тези изравнителни сметки всъщност са реални? Да, хората се обърнаха към мен и миналия отоплителен сезон с едно много сериозно оплакване и то беше, че не разбират своите изравнителни сметки. Те бяха неясни и подвеждащи. Тази година се надявам, че Топлофикация вече е оправила тези сметки, така че те да бъдат разбираеми за хората, макар че до мен тази информация все още не е достигнала. Защото когато погледнеш изравнителната сметка, ти трябва да си наясно първо, какво трябва да платиш? Мисля, че това е съвсем естествено, но се оказа, че не е така. И по тази причина се надявам този сезон хората на първо място да разберат какво плащат, за да могат, разбира се, ако преценят, че това не отговаря на тяхното реално потребление, да оспорят. Могат да се обърнат към топлофикациите, могат да се обърнат и към омбудсмана. Ние правим такива проверки, а миналата година за над 600 жалби всъщност дадахме консултации на хората как да разберат какво трябва да платят. Представете си колко абсурдно е това. Сезирах и енергийния министър с искания за проверки на топлофикациите, КЕВР. Надявам се тази година нещата да бъдат по-спокойни за хората, защото те продължават да изпитват финансови затруднения и мисля, че е абсолютно така нередно да изпитват затруднения и с това дори да разберат какво дължат. Сега другите така финансови притеснения, които се създават у хората, е заради така наречената паспортизация на сградите. Тя е измислена от държавата. Хората от друга страна нямат вина за това, че на някои по-стари сгради особено липсват всякакви видове документи. Услугата излиза и доста солена като цена. Какви решения трябва да се търсят на този проблем според вас? И въобще, как си представяме, че една етажна собственост, в която живеят 40% пенсионери, ще се справи с този проблем? Много точно казахте, че е измислена. Всъщност закона не предвижда паспортизация за старите сгради. Това е предвидено само в наредбата, която и в момента приключва общественото обсъждане. За съжаление обаче е предложено само така удължаване на срока на паспортизацията с 2 години. Тоест отлагаме проблема във времето. Това не решава проблема, защото е ясно, че има системен проблем. Първо казвам противоречие между закона и наредбата. Всъщност паспортизация трябва да има само за новите сгради и за тези, които са в реконструкция, т.е. много сериозни ремонти. Как етажните собственици ще се справят с оценката и с обследването на сградите си, наистина е много сериозен въпрос. И аз смятам, че не бива да се допуска изобщо да се стига до натоварване финансово, административно, организационно на собствениците. Първо, както вие споменахте, немалка част от тези жилища са на пенсионерите, които изобщо не могат да си позволят сумите, които трябва да платят за обследването. На второ място има много празни жилища. Етажните собственици и без това имат проблеми да се разберат помежду си. Те трябва буквално от свободния пазар да търсят фирми на неизвестни цени да направят обследването. Обследването обаче е само едната страна на въпроса, т.е. да се направи оценка и да се направят препоръки. След като се направят тези препоръки и се плати за това обследване от самите граждани и собственици, трябва да бъдат изпълнени мерките, които са препоръчени, което означава още разходи за тях. Не на последно място, за немалка част от старите сгради, липсва архивна техническа документация, което означава, че хората ще бъдат натоварени и с това
те да търсят възстановяване и да заплатят за възстановяването на тази документация. По тази причина аз лично смятам, че това е абсолютно неприемливо. От една страна не виждам причина хората да бъдат товарени за старите сгради да се правят подобни паспорти, което е абсолютно трудно и на практика дори невъзможно за някой от тях. На второ място смятам, че не е справедливо хората да бъдат натоварени с подобни разходи, които на практика в момента никой не може да каже колко големи ще бъдат. И в този смисъл смятам, че трябва да бъде преразгледана цялостно тази наредба. Не случайно за пети път се отлага. Значи, за да се отлага за пети път, има някакъв много сериозен проблем и въпроса с децентрализацията на паспортизацията. Според мен трябва да бъде много сериозно преосмислен и или държавата да поеме този ангажимент и да помогне, особено на хората, които не могат да си го позволят, и на следващо място изобщо всъщност да преосмисли тази концепция. Понеже не се 1 юни някак да не подминем и една инициатива, която вие започвате, но за да влезем в нея, първо, какви проблеми в психиката на децата предизвика тази изолация продължителна? Това, че те си седяха в къщи да учат на компютъра, не бяха в училище, много тях, даже и в детските градини не бяха. Какво се случи с детското психично здраве в този период? Така е. Първо, честит 1 юни на децата и на всички, които са запазили детското себе си. За съжаление, днес обявявам една кампания, която стартирам за подкрепа на детското психично здраве в 12 български градове, съвместно с местните обществени посредници и неправителствени организации, които ще осигурят безплатна консултация на родители и техните деца с психолози. Правилно споменахте, че пандемията, изолацията, продължителното дистанционно обучение, което на практика продължи над 60% от времето, в което децата бяха в училище, доведе до трудности при адаптация към връщането сега в училище. Аз имам десетки жалби от родители, които са обезпокоени от повишено ниво на тревожност на децата си, от повишена агресия, от намалена концентрация, намалена мотивация, дори нежелание за връщане на децата в училище, защото те се чувстват тревожни и стресирани. Това е нормално, казват специалистите, след изолация, затваряне, липса на физическа активност, но за съжаление този дълъг ежедневен престой пред компютрите, пред телефоните, преминаването на целия социален живот на децата през социалните мрежи, опосредено през електронните устройства, на практика влияе негативно върху тяхната психика и върху мозъка им, върху развитието на мозъка им и включително и върху зрението им, ако щете. По тази причина аз стартирам тази кампания между 14 и 18 юни. Всеки, който желае, може да запише детето си. Информацията е на сайта на омбудсмана в 12 градове: София, Велико Търново, Варна, Русе, Пловдив, Бургас. Тоест големите градове, където изолацията е най... изолацията се усети остро. И всъщност на практика сега от днес до 14 юни могат да бъдат записани децата за тези безплатни прегледи, защото знаете ли, едно изследване сега съвсем наскоро на УНИЦЕФ показа много тревожни факти. Ще си позволя да цитирам. Децата в сравнение с периода преди пандемията и сега изпитват два пъти повече страх и тревога, три пъти повече гняв, 5 пъти повече раздразнение, 4 пъти повече самота и 5 пъти повече скука. Мене ме притеснява друго, че психолози казват, че все повече деца страдат от паника атаки, нещо, което не е характерно за тази възрастова група. Паника атаките са характерни за хора над 30-35 години. Така е. Очевидно, че тази изолация и затваряне по домовете, знаете, децата, освен че по цял ден са пред компютрите и опосредено изобщо комуникираха, общуваха, това така закърняват социалните умения. Ограничени бяха излизанията. Изобщо децата имат проблем да се върнат към нормалния си живот. Вярно е, че и възрастните, които, например, работят дистанционно, изпитват подобни проблеми и тревожност, но те така
така някакси са по-стабилни и могат да се справят сами. Децата са във вихъра на емоции, особено тинейджерите. И за тях е наистина много трудно да овладеят тази тревожност и несигурност. Живота на децата ни, както и на всички нас, се промени буквално за една нощ. Това беше рязка промяна. И в момента, надявам се, за постоянно се опитваме да върнем децата си към нормалния живот и нормалното общуване. Надявам се лятото да бъде използвано по този начин и така с нови сили есента да повече, се върнат. И повече да играят, за да преодолеят. Повече да играят, да. Кръстихме кампанията си Синьо лято. Тези, които са около нашата възраст, изпомнят за този филм. За така едно безгрижно лято, щастливо лято, в което всъщност децата могат да се върнат към това да бъдат деца и да общуват пряко, а не опосредено. Имате ли оплаквания от хора, че не са имали достъп нормалното здравеопазване по време на пандемията или в това отношение нещата може да се смятат за в рамките на нормалното? Последните, така, почти два пъти скочиха жалбите, свързани с достъпа до здравеопазването, качеството на обслужването. Ще ви дам един пример с множество жалби, които получавам напоследък, свързани с достъпа до личен лекар, тогава, когато практиката на личния лекар е прекратена и договорът е прекратен с здравната каса. За съжаление, хората не са уведомявани за този факт. Аз така 3 години се оказах без личен лекар. Ами да, значи представете си, миналата година са прекратили своята практика 73 общо практикуващи лекари или GP-та. Техните пациенти са между 1000 и 2000 души и вие никак не сте единствен случай за това, че не сте разбрали. Поне 70 и няколко хиляди души всъщност миналата година са останали без личен лекар, но проблемът е, че са го разбрали едва тогава, когато са имали нужда от неговото съдействие, помощ и подкрепа, дори ако щете за едно направление за безплатно изследване и PCR, за консултация. Това е особено голям проблем. Имам жалби от майки с малки деца, които в критичен момент разбират, че нямат личен лекар. Далеч не е лесно да си намериш личен лекар спешно и веднага, когато ти трябва. Мисля, че не е редно също така да очаквам от хората непрекъснато да проверяват дали имат личен лекар. Още повече, че те не могат да го направят, ако нямат електронен подпис. Смятам, че трябва да бъдат уведомявани автоматично пациентите за това, че по някаква причина личният лекар е прекратил. Възможно е да е починал, възможно е по собствени причини да е прекратил. Не, възможно моите е личен лекар какъв поради заболяване си беше прекратила практиката. Така е, да. На финала, съвсем накратко, понеже и той времето не изтича, но веднага след новините в 8 тук влиза служебният правосъден министър Янаки Стоилов. Вие сте била и правосъден министър и като заместник омбудсмен и сега като омбудсмен се занимавате с проблемите и с условията в арестите и затворите. Имате ли обаче някакви проблеми, когато проверявате какво се случва там? По отношение на проблемите в арестите, да, те са традиционни, лоши битови условия на немалко места, лошо медицинско обслужване навсякъде и лоша социална работа, която касае, между другото, не само лишените от свобода, но и самите, но и обществото. Нали? Въпросът е те да не се връщат обратно в затвора. Сега наскоро правим и в момента правим проверка по сигнала от комисията от Народното събрание за ревизия в арестите. Да, правим такава проверка. Да, възползвам от случая, че министъра ще бъде тук, за да му напомня да обърна внимание на администрацията, специално на Софийския затвор, където мои служители бяха на тази проверка, че на омбудсмана се дължи достъп безусловен да не би да се ви го до тези отказали. Помещения. Да, имаше дори на вас, случай, която сте бивш министър на правосъдието. Беше отказано на екипа, който отиде да проверява. Разбира се, те влязаха след моята намеса, но така или иначе е добре министъра да напомни на администрацията, че омбудсмана прави внезапни проверки и това е смисъла. А иначе по сигнала продължава проверката. Освен това съм сезирала и прокуратурата, тъй като тя не беше сред изброените, до които е изпратен сигнала. Така че да, добре. Проверката продължава. Благодаря ви много. Новините с Румен Явчев. Веднага след това в студиото влиза служебният правосъден министър Янаки Стоилов.
Добро утро на тези, които сега се присъединяват към нас. Вие сте с утрешния блок на Българската национална телевизия. Денят започва. 45-ият парламент направи първа крачка към закриването на специализираните съдилища и прокуратури. Законопроектът беше внесен от депутати, но без обществено обсъждане и без становища от институции заинтересовани страни. Магистратите от спецструктурите реагираха остро. Мандатът на Народното събрание беше прекратен и така, поне за сега, този законопроект отиде в историята. Служебният министър на правосъдието обаче предложи и Висшият съдебен съвет прие решение да се направи анализ на дейността на специализираното правосъдие от създаването му преди 10 години до днес. Професор Янаки Стоилов започна и проверки в затворите и арестите. Формалният повод беше разказаното от бизнесмена Илчовски за гаври с известен бизнесмен, но публична тайна е, че в местата за задържане и лишаване от свобода проблеми има и то не малки, и то не от сега. Добро утро на професор Янаки Стоилов, служебен министър на правосъдието. Добре дошъл. Добро утро на зрителите и на вас. Първо, честит празник на всички малки, големи, още по-големи момичета и момчета и на тези, които са запазили детското себе си. Да, това е добре. Само да не стигнат възрастните до инфантилизъм, нали? Защото това вече пък е отрицателно. Абсолютно. Висшият съдебен съвет прие решение за анализ на спецправосъдието, обаче май има съпротива или бърка. Вие правилно казахте, че имаше сблъсък по време на последния парламент, тъй като от една страна беше намерението на част от политическите партии да приключат с тези институции. От друга страна, огледално беше реакцията на повечето хора, които са ангажирани в тази дейност. И особено декларацията, която прие Висшия съдебен съвет. Но аз се опитвам в това противопоставяне да се намери рационалното решение. Затова и беше моето настойчиво предложение, което оценявам, че Висшият съдебен съвет подкрепи, да се направи анализ за дейността на тези институции от тяхното създаване до сега. Това са приблизително 10 години, достатъчно време, за да се подходи непредубедено и да се стъпи върху реалните факти. Според различието ни с мнозинството във Висшия съдебен съвет е, че те смятат, че тази дейност трябва да продължи поне 3 месеца, за да се достигне до необходимия резултат. За мен това време е прекалено дълго, защото фактите могат да бъдат събрани и след като критериите са установени от двете колеги, наистина резултатите да бъдат дадени, така че някъде към началото на август месец, когато би трябвало да заработи новият парламент, той да разполага с необходимата информация и именно равносметката за тази дейност. Сега реагира се от някой, че едва ли не по този начин Висшия съдебен съвет би обслужил политически тези, които желаят да се занимават с темата. Но аз направих нещо друго. Вчера съм изпратил писма с молба към всички ръководители на такива специализирани структури, на прокуратурата, апелативната прокуратура, главния прокурор, по същия начин до специализирания наказателен съд, апелативния, Върховния съд и председателя на Комисията за противодействие на корупцията, която също има отношение към някои от проблемите, с които се занимават тези органи, до средата на месеца да предоставят само информация по определени показатели, така че да бъдат сравними всички тези дейности и да се получи една, надявам се, обективна картина. Така че да напреднем и се надявам на конструктивен подход, защото аз като министър на правосъдието също съм готов да предоставя на всеки един от тези органи информацията, която при нас се съдържа, за да могат те пък да подготвят своите доклади. Сега, вие сте човек, който има така определен научен опит в областта на правото и завиден
парламентарен опит като законотворец, имате и страничния поглед върху съдебната система. Като гледате критериите, които двете колеги, прокурорската за спецпрокуратурата и апелативната спецпрокуратура и съдийската за специализирания наказателния, апелативния специализиран наказателен съд, тези критерии, които те изготвиха, според вас, обективни ли са? Защото знаем как критериите са много важни и там може да бъде заровено кучето. Според мен с критериите няма голям проблем. Дори тези показатели, по които аз съм помолил за тази информация, те не се различават много от критериите, приети от Висшия съдебен съвет, така че мисля, че разминаванията могат да са незначителни на фона на общата картина. Но искам да ви обърна внимание и за друго. Една дейност, която вече не се свежда до това, което трябва да прави Висшия съдебен съвет. Аз проверих, че в последните години, 6-7 години, са осъществявани много проекти с европейско финансиране, които преминават през един съвет на ниво Министерски съвет, с които се одобряват всякакви проекти, които трябва да предоставят някакви анализи, информация по най-различни въпроси. Най-вече питам... програмата Добро правосъдие и така. Точно така, да. Точно така. Но се питам, въобще, преди да се класират проекти, някой правил ли е задание, какво е необходимо? Тъй като биха могли в тези проекти да се включат именно подобни аналитични доклади и те да се правят на високо експертно ниво, тъй като някои от тези, които са ги извършили, едва ли разполагат с такъв висок капацитет. Тези проекти са финансирани между 80 и 100 хиляди лева, на обща стойност милиони съвкупно. И най-накрая те постъпват, като аз не съм сигурен, че някой въобще анализира това, което е получено. Тоест, това е един от примерите в цялата държава, как едва ли най-рационално се използват европейските средства. И мисля, че това е един повод, който далеч надхвърля задачите на служебното правителство. Ние наистина да поставяме задачи, да ангажираме сериозни хора и да получаваме резултат, който институциите могат да ползват. Всъщност, такъв анализ за тези години по линия на подобни проекти, аз не виждам да е направен поне достатъчно сериозно и всеобхватно. С излишната оговорка, че по никакъв начин не влизаме в така полето на Конституционния съд, но вие сте един от малкото, които така можем да ви питаме за Конституцията, защото сте участвал в нейното създаване във Великото народно събрание. Те напоследък пак се появиха много автори на Конституцията, което говори добре, нали, че има конкуренция. Сега, хубаво, обаче, да се идентифицират много хора в този процес. Да имаме памет, кой е конкретно е участвал в този процес. Вчера Татяна Дончева беше категорична, че специализираните съдилища са извънредни съдилища, което е в противоречие с Конституцията. Но вие като човек, който сте писал Конституцията, като юрист, как виждате? Извънредни съдилища или специализирани, каквито Конституцията допуска? Вие сега ме вкарвате в един дебат, който не е уместен да водя поне от позицията, която вземам, тъй като имаше такова конституционно дело. Знаете, Конституционният съд отговори, че не трябва да се приравняват специализираните съдебни органи към извънредните. Това е нормативната среда, върху която работим, но според мен тук не трябва толкова вече да се фокусираме върху формалната страна на проблема, а да видим какво е евентуално полезното, какво е вредното в този начин на организиране на правосъдието, дали не се злоупотребява с него, т.е. някаква група, която е създадена да върши престъпление без първоначално идентифициран състав, по-нататък се трансформират обвиненията и всъщност те завързват в много случаи като едно банално дело. Така, а не като организирана престъпна група. Това са реалните проблеми. Нали? Сега споря вече какъв е вида на тези органи. Според мен не е водещия в намирането на крайното решение. Така че много важно е наистина да стъпим върху реалностите, да преценим какви са постигнатите резултати и оттам нататък да се вземат решенията. Това, което разказа пред парламентарната комисия в 45-я парламент на Майя Манолова и Учовски, предизвика както омбудсмана, така и вас да направите проверки в арестите и затворите,
Те продължават тези проверки и в момента. Госпожа Ковачева обаче се оплака, че хората на омбудсмана са имали затруднен достъп до тях. Не чух преди малко, аз нямам такава информация. Ще проверя чрез моя заместник, който отговаря за този ресор. Така че наистина ще бъде дадена възможност на всички органи, които имат отношение към тематиката, да могат да вършат своята работа. Разбира се, проблемът е да не се създаде прекалено напрежение с най-различни проверки, защото аз проверката щях да я назнача с или без този сигнал. Още повече, че този сигнал не е достатъчно конкретен, за да ни улесни в работата, която трябва да се извърши, защото ако не се сочат поне приблизително местата, където са извършени конкретните периода действия, и хората. Да, и периода, сега всъщност тази проверка обхваща 12 затвора, колкото съществуват в България. Добре разбирате, че ефективността е по-голяма, ако проверките са фокусирани върху конкретни твърдения и дават възможност по-бързо да се стигне до резултати. Но като казахте за проверка, изтече срока в края на миналата седмица, който бях дал да направят отчет дирекциите в Министерството. Сега в близките дни вече ние ще прегледаме тези отчети, какво е извършено, какви проблеми са възникнали, какви действия се предлагат от страна на специализираните дирекции в Министерството. А втората група, това е даже по-сложният процес, който трябва да завърши до края приблизително тази седмица, от другите институции, които са свързани с дейността на Министерството, да се направи също анализ на тяхната дейност, такива проверки и там именно са включени местата за лишаване от свобода. На тази основа, нали, по-нататък, ние вече ще ориентираме по-конкретно нашата дейност. Вие обаче лично какви проблеми виждате към момента в тези места и освен това, което, както казах и в началото, ни е публично известно? И за условия вътре, битови, и за... Вероятно, вече... проблемите са хронични от години, освен с условията, което изисква повече време за техното отстраняване, поне на някои места, с обществените поръчки, защото знаете, че там значителни средства влизат, разпределят се. Включително имаше скандал около обществените поръчки за изхранване на настанените на тези места. Така че това са въпроси, по които ние разчитаме вътрешните органи да ни дадат информация. В някои случаи, въпреки че аз съм привърженик министерствата да използват собствения си капацитет, както за управление, така и за контрол, но в някои случаи, ако се наложи, съм готов, нали, да предизвикаме и външни проверки, т.е. да се направи един одит, който е независим, за да се види пък ефективността на вътрешната контролна система в ведомствата. И мисля, че по този начин също може да се даде една по-ясна картина и да се преодолеят лоши практики, които са се формирали в годините. Прави ми впечатление, че говорите обаче за ефективността на вътрешната контролна система. Нещо, което с професор Борис Велчев много пъти сме си говорили, че прокуратурата обикновено е заливана с една папка материали от контролни органи, които никой не си е направил труда дори да ги анализира. Как си го обяснявате? Може би с това, че когато няма ефективно решение на един въпрос, хората в крайна сметка търсят прокуратурата, но и прокуратурата като че ли подклажда в редица случаи такива свръхочаквания, защото нейният надзор за законност е по определени въпроси, нейните задачи са да разкрива престъпления и да обвинява извършителите, а не просто, как да кажа, да бъде втора инстанция на административния контрол, който трябва да се осъществява в отделни сектори. Ако неупражняването на контрол или нарушенията на определени длъжностни лица, свързани с него, са довели до престъпление, това е задачата на прокуратурата, а не да бъде дублираща институция на контрола, защото това не е някакъв комитет за държавен и народен контрол. Назирателите миналата седмица ви попитаха защо цените на техните униформи са се завишили значително. Сега какъв е проблема и защо този проблем изниква точно сега? Вие имате ли някакъв отговор? Да, частично мисля, че имам ориентация. Сега действително, ако се погледнат
цените, на които се закупуват определени стоки, в случая работно облекло, те са достигнали вече тези, които са в магазините с всички, нали, атрибути, които тези стоки имат, понякога дори може леко да ги надвишават. А целта, според мен, на обществените поръчки е те да слязат малко под масовите цени при едно добро качество на тези продукти. Въпреки, че предишните поръчки, които са били обявени на значително по-нишки цени, не са предизвикали интерес и те не са могли да бъдат осъществени. Сега въпрос на анализ е дали пък завишението съответства на обективните обстоятелства, макар че са вземани индикативни цени от определени производители на такива стоки. Но тук да не влизаме в подробности. Според мен има два големи въпроса. Единият е в цялата държава, дали обществените поръчки са средство за конкуренция и за избор на най-добрата цена, или пък в някои случаи те се превръщат, не говоря за конкретния случай, в средство, едва ли не, държавата да предоставя свръх заплащане за услуги, които може да получи доста по-изгодно и по-качествено. Така че това е една голяма тема, вероятно имам предвид повече в други ведомства, когато се задават условия, които стимулират подобни практики, някак формално обществената поръчка е законна, но реално тя не постига целта, за която е създадена. И това са едни практики, тъй като напоследък много се говори, нали, какви добри неща, нали, сега ще се разрушат. Едно от нещата, което трябва драстично да се промени, именно в тази област, поръчките да бъдат така формулирани, че те да водят до ефект, който е полезен за обществото, който решава задачи. И вторият въпрос е за взаимодействието с синдикалните организации. Аз даже бях озадачен, нали, че вие сте получили едно писмо, което е отправено до медиите. Между другото се казва да бъде информиран заместник министъра, който отговаря по тези въпроси. Трябва да кажа на синдикатите, не е работа от телевизионния ефир, че ако те очакват решение на въпросите от журналистите, трябва да дойдат при вас, нали? Ако те очакват министерството със своите правомощия, доколкото ги има и второстепенните разпоредители със средства, които са техните преки ръководители да ги решават, пътя на действие е обратен. Сега вярно е, че е имало там друг ръководител на синдикалната организация, настъпили са промени, може би това е някаква вътрешна конкуренция. Искам да обърна внимание, че представител на синдиката е участвал в комисията, която е направила тази обществена поръчка и там не е имало възражения. Така че нека всеки на мястото, на което се намира, институциите, когато действат, да вършат работата си в точния момент и време, за да не си мислим пък, че в този момент умишлено се изважда един проблем, който е възникнал преди няколко месеца. Мене ме очуди това, че се обърнаха първо от медиите, защото вие сте известен с това, че сте диалогичен. Не е, да, нали... просто един служител трябва да знае по какъв начин се действа във ведомството. Не може, нали, първо да се сигнализират медиите, а после да се казва, нека да се запознаят и длъжностните лица, които са с ръководни функции с този въпрос. Сега предлагате и промени в процедурата по издаване на удостоверение за придобито българско гражданство. Тоест, тук да кажем, че не предлагате по-лесно да се дава българско гражданство, а предлагате финалната част на процедурата да бъде облекчена, след като указа, подписан от вице-президента, е издаден. Това е друг хроничен. Да, какво точно предлагате и по какъв начин това ще облекчи хората, които получават българско гражданство, включително и нашите събратия от Република Северна Македония, които са най-големите потребители на това гражданство? Вижте, аз съм привърженик, това го казах и при някои от чуждестранните ни партньори, нали, които постоянно се интересуват за хода на съдебната реформа, евентуално за това как трябва да изглежда Конституцията. Казвам, ние трябва да започнем от дъното към върха да решаваме проблемите, защото в последните години някак се на някой му пречи общата конструкция. Ние се движим по най-високите нива, а надолу нещата си остават същите. И ето ви с някои неголеми организационни стъпки, според мен може значително да се подобри ситуацията. Те, разбира се, без законодателни промени не винаги са достатъчни, но това, с което разполагаме като възможност, направили сме промяна във вътрешните правила, така че да се създаде друга организация, за да може хората, на които вече е признато гражданство, не да чакат по 6, 8, 10 месеца, представете си, за да получат документа, за който вече имат признато право, а това да стане в рамките на месец, месец и половина. Аз се надявам, че още в рамките на
краткото време, което е определено за дейността на служебното правителство, да се почувства едно значително раздвижване, защото имаме вече натрупани големи забавяния. А трябва да знаете, че част когато... Част от тях бяха натрупани заради това, че хора изпуснаха часовете си, тъй като не можеха да пристигнат в България, да, заради ограничения от пътуване. Това са подробности, но трябва да знаете, че когато има големи забавяния, обикновено това е свързано с лоши практики, които стимулират и вероятно корупция, защото някакви хора външни на министерството се занимават с организацията на записвания, те работят пък с хора вътре от системата и ние ще се опитаме този процес значително да го ускорим. Като също така отбелязвам, че и в хода на самата процедура има резерви, не за да се подцени проверката, защото обективно това наистина изисква работа на различни институции, но, например, да ви кажа, ДАНС са поели ангажимент да обработват определен брой заявления, но те правят доста по-малко за времето, в което трябва да свършат тази работа. Така че ето ви още резерви, ако всички институции действат както трябва. Така че стремя се и моите колеги да постигаме практически резултати, които наистина да съдействат на хората за реализацията на техните права и за намаляване, рязко намаляване на лошите практики. Сега от министър на министър наследявате един проблем с, хайде така най-популярно да го кажем, търговски регистър и регистъра на особените залози. И на вас също ви идва това до главата. Какви решения можете да вземете в рамките на, както вие казвате, не много дългото време на служебния кабинет? Това, което вече решаваме, е да стартират определени процедури, които странно защо са забавени с няколко години. Става дума за създаването на открит код на търговския регистър, което означава неговото свързване с общата европейска информационна система, с достъп на всички, които са заинтересовани да проверят определена информация, също с регистъра на особените залози, където трябва да се направи електронизация. Така че надяваме се всички тези въпроси също да стартират или вече стартирайки, постепенно да доведе до този резултат и да избегнем наказателния финализирането, да, на наказателни да питам, процедури. Какъв е риска да имаме наказателна процедура, защото наистина забавянето е сериозно. Мисля, че нашите действия могат да го намалят, когато се види, че вече предстои да се стигне до резултатите. А освен това, трябва да се издадат и редица подзаконови актове в областта на компетенциите на министъра. Също един въпрос, който систематично не е бил проследен. Вярно е, че много такива актове трябва да се издадат. Някои закони са приети в края на по-предишния парламент и наистина времето е малко, но е необходимо да се създаде една ритмичност както в нормативната база, така и в практиката на прилагането. Въобще опитвам се да засилим темпото на работа в институциите и отговорността за резултатите, които зависят от съответните служители. Действията на служебния кабинет обаче вече почнаха да срещат противоречиви реакции. Не се наблюдава характерното успокояване на обстановката, каквото виждахме при предишни служебни кабинети от Рене Тинджова до днес. Защо? Какво е вашето обяснение? Моето обяснение е, че служебното правителство се поставя по-амбициозни задачи, което може би изглежда нетипично, но е правилно от гледна точка на натрупаните в държавата проблеми, и то за редица години, и от гледна точка на очакванията на огромното мнозинство от българските граждани. Тоест, те едва ли биха се съгласили служебното правителство да се занимава само с организацията на изборите. В моя сектор това не е най-трудната задача, тъй като в местата за лишаване от свобода около 1500 души гласуват. Там организацията на изборите обикновено е много добра. Тази работа, аз се надявам, че и сега така ще бъде свършена. Но аз не мога, нали, да кажа, за 3 месеца ни осигурихме добра организация на изборния процес. Напротив, през тази седмица ми предстоят срещи с различните професионални организации, към които има отношение работата на Министерството. Ние ще ги проведем за няколко дни, за да чуем тяхното мнение, за да почерпим опит. Дори имаме някои други идеи допълнително също за такъв диалог. Така че да обединим повече сили, за да можем да идентифицираме най-острите проблеми, да чуем кой какви действия е предприемал, какви пропуски са направени и да можем не само ние да свършим нещо за тези около 3 месеца, но и да оставим по някои от въпросите на следващия парламент основа, върху която той да продължи своята работа.
За първи път нямате абсолютно никакъв казус с кандидатирането за депутат, защото като служебен министър не можете да се кандидатирате. Нямам, разбира се, да. И така, както се казва, от балкона гледате политическите спорове в левицата. Как виждате ситуацията на Позитано 20 отстрани погледнато в тази ситуация? Аз не съм отстрани, защото трайно съм ангажиран с партията и като член на нейния национален съвет. Това, което се надяваме, служебното правителство да работи ефективно в интерес на гражданите, да работи открито, почтено. Оттам нататък работата на партиите, включително на БСП, да се обърнат с такива ангажименти към българските граждани, така че да получат максимално високо доверие. А в случая с Социалистическата партия и значително да подобри своя резултат на предстоящите избори. Това да бъде не просто повторение на миналите избори, а да се направи това, което липсва. Сега не искам да навлизам във вътрешен анализ, кое допринася и кое не за постигането на тази цел. Така че основната роля вече е на партиите, за да могат да получат доверието на гражданите. Тезата на Борисов обаче е, че това е правителство на БСП, служебното правителство. Как ще, е правителство отговор... как ще е правителство на БСП, като в това правителство може би да има един-двама членове на БСП. Освен това, те участват в професионално качество. Поканени са от, предложени са от президента. И в това отношение повечето от министрите дори самите заявяват, че те не принадлежат към някоя политическа формация, в някаква степен са политически неутрални, някои от тях независимо от предишни свои качества, разбира се, всеки има и своите убеждения, своята биография, така че това, че правителството решава определени задачи, които не съответстват на разбиранията на доскоро управляващата партия, най-малко го прави правителство на БСП или на друга отделна партия. Не, благодаря ви много за този разговор. На вашето място вече зад вас чака да седне митрополит Антоний. След историческите богослужения в Рим за думите и посланията, западно и средноевропейски митрополит Антоний. Исторически богослужения в три знакови храма в Рим за 24 май. Българският президент Румен Радев беше във Вечния град и във Ватикана, заедно с колегата си от Република Северна Македония Стево Пендаровски. Част от делегацията, застаналата вече традиционна аудиенция при главата на Римо-католическата църква, беше и западно- и средноевропейски митрополит Антоний. Добро утро, добре дошъл и Христос воскресе, да кажем, че до петдесетница това е редно да се казва. Воистина воскресе до възнесение, се казва 40 дни след Христовото възкресение, се казва победният поздрав, Христос воскресе и отговорът е воистина воскресе в уверение в Неговото възкресение. Защо се определят като исторически богослуженията, които бяха тази година в Рим? Те са исторически, защото възстановяваме именно тази стародавна традиция. Връщаме се през 9-ти век, защото светите братя Кирил и Методий, които отиват при папа Адриан II, за да занесат книгите на славянски език, преводът на богослужението на свещеното писание и получават неговото богословение, те извършват след това богослужение на тези места, които и днес ние успяхме да възстановим тази традиция. Санта Мария Маджоре, където те са извършили първото богослужение на славянски език, получили са богословението на папа Адриан II и след това вече са минали през всички останали от тези църкви, като литургия на спирките, така е наречена тя, през Сан Пиетро, която е катедралата, Сан Джованни Латерано, Санта Преседе и завършват своята мисия успешно с богослужението в базиликата Сан Клементе. Така че ние сме щастливи и радостни, че можахме в дните, когато честваме празникът на свети равноапостолни братя Кирил и Методий, да услужим светата литургия върху светия престол,
където се намират мощите на св. Климент Папа Римски. Защото именно по Божий промисъл, открити на светите брати Кирил Методий край Херсон, занесени като духовен подарък на Папа Адриан II, имаме възможността в момента да славословим Бога на понятен и разбираем език. Така че това наистина е един висок акт на дипломация от страна на св. Братя Кирил и Методий. И ние за това всяка година, вече тази традиция датира от 1924 година и след две години ще отбележим 100 години от тези църковни посещения при папата в град Рим, които са израз на именно продължаване и преклонение пред делото на св. Братя Кирил и Методий, защото именно както те тогава в 9 век са отишли, за да изпросят благословението на тогавашният римски епископ, за да могат всички славяни да славословят Бога на понятен език, така и ние днес идваме да се преклоним пред делото на св. Братя Кирил и Методий. Още повече знаем, че в един от параклисите в базиликата Сан Клемент се намира частица от мощи на св. Климент. С св. Кирил, философ. Сещам се за онзи стих и ние сме дали нещо на света и на все словени книги да четат. Горе-долу написан преди век, ако не ме лъже паметта. Какво се промени от тогава до днес, че днес като че ли започна една светска, един светски спор? Кой, защо, къде, кога? Това са страстите, може би, на светският ум, но за нас е важно тяхното дело, което в крайна сметка през годините и вековете е оставил своя траен отпечатък в сърцата на всички християни. Виждаме, че паметта на св. Братя Кирил и Методий се тачи от всички православни църкви. И за мен тук не стои въпроса да присвояваме или персонализираме делото на св. Братя Кирил и Методий. За нас е важно техният принос. И както се вижда, българският народ през годините е показал своята ясно подчертана почет и уважение и преклонение пред тяхното дело. И затова за нас е една голяма духовна радост, че имахме възможността за пръв път да отслужим света литургия в базиликата Сан Клемент, именно Българската православна църква. Защото всички останали православни църкви в предходните дни и гръцката и руската са услужили молебен, който досега и ние услужвахме в дните на св. Братя, посещавайки базиликата Сан Клементе. Така че в момента ние в пълнота почетахме тяхното дело, защото знаем, че литургията е центърът на богослужебния живот и с една литургия ние възстановихме тази традиция. Така че се надяваме и радваме, че и занапред в дните на св. Братя Кирил и Методий ще можем да отслужваме тази литургия в базиликата Сан Клементе. Само, че светите братия, техните ученици, св. Цар Борис I са раздавали всичко, което са създали, за да добруват славянските народи. Хайде така да го кажем. Днес обаче виждаме, че дори православните църкви спорят помежду си. Дори не смеят да повдигнат смело въпроса за независимостта на църквата на Република Северна Македония и така нататък. Защо от 9 век до днес така се промениха нещата? В този негативен порядък, защото ако имахме сегашните взаимоотношения, надали делото на светите братия през 9 век щеше да се разпространи така? Когато хората в годините се отдалечават от Бога и забравят да се върнат към източника на живота, който е самият Христос, тяхните сърца закоравяват. Като че ли по някой път в повечето въпроси има и немалка част политика. Знаем, че политиката по принцип има съвсем други свои постулати и основи. Докато вечната политика на църквата е спасението на човешките души. Естествено всички ние, като част от Българската православна църква и от общото семейство на православните църкви, твърдо стоим върху основата на святата вяра, която е Христос. Естествено, имало е спорове и ще има, откакто свят светува. Защото когато хората
разсъждават, не спорят с ожесточение в сърцата си, а с любов, за да се намери и възтържествува Божията правда, винаги Бог промисля и си намира правилното решение. А що се отнася до въпросите, между църковните въпроси, естествено, те имат своето решение в съборността на църквата. Но що се отнася именно конкретно и до въпроса с Северна Македония, който така беше преекспониран в нашата страна по времето на Европредседателство на българската държава. Бих казал, че когато хора, които не разбират от спецификата на църковно-дипломатическите отношения и по принцип на правилата и каноните в църквата и се месят в нея и изискват от църквата, тогава естествено резултатите са на лице. Така че нека да оставят църквата да си свърши своята работа по начина, по който си го върши вече 2000 години. А що се отнася до всичко останало, Бог ще го свърши. За първа година, освен историческите богослужения, делегациите на София и Скопие не се дебнаха пред вратите на Ватикана. Това за вас какъв знак е? Еми, по протокол, по принцип, всяка една държавна делегация, тя влиза по-отделно. Начинът, по който ще бъде приета тази делегация, естествено се решава от самия домакин, в случая папата. И пак казвам, нека да оставим Божието Богу, а кесаревото кесарево. Естествено, аз не мога да коментирам междудържавните отношения, но що се отнася до църковните отношения, те са ясни и категорични. Говоря, че така сближаването, признак на нещо, т.е. знак за по-добро бъдеще ли е? Естествено, когато сме едини, сме по-силни. Въз основа на връзките на мира, въз основа на любовта, въз основа на вярата в Христос, защото наистина ние сме един народ пред Бога. И пак казвам, всяко едно разделение, то води до неговите трайни негативни последствия помежду си. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Ние продължаваме с така темата на деня, празника на децата. УНИЦЕФ стартира кампания за дигитална грамотност на тинейджерите и онлайн безопасност. Иновативна дигитална платформа на организацията ще помага на тинейджерите да се предпазват от кибератаки и онлайн тормоз. Целта е да се даде гласност на дигиталната грамотност и да се насочи вниманието на младежите към това те да могат да се предпазят от опасностите в интернет. Повече по темата сега ще разберем от Стела Илиева. Добро утро, Стела! Добро утро и честит празник на всички деца. Както знаете, през последната година все повече хора бяха поставени пред това да променят живота си изцяло в онлайн средата, а повече от 1 на 7 деца под 18 годишна възраст в България казва, че е било останало жертва на насилие в онлайн пространството. Това са част от данните на доклад на УНИЦЕФ. Какви са рисковете в света на социалната мрежа и като цяло в онлайн средите. И повече за самата кампания на УНИЦЕФ ще разберем сега от хората, които сме събрали тук от представители на УНИЦЕФ, от Елена Петрова, от Ивайло Спасов и от Жени Янева. Добро утро, казвам първо на Ивайло Спасов. Добро утро и честит празник на всички. Разкажете ни малко повече за самата кампания. Защо решихте точно в тази насока да бъде насочена? Кампанията е обвързана и с 24 май, и с 1 юни. Два знакови за културата, за просветата, за духа, за образованието, за самите деца повода. Защото искаме в 21 век, в 2021 година, децата да бъдат знаещи, да бъдат можещи, да бъдат уверени, а това става чрез изграждане на умения, особено в дигиталната среда. Да, те са родени в епоха, в която дигиталният свят е техния естествен свят. Пандемията също принуди повечето от нас да работим онлайн, да учим онлайн, да се социализираме онлайн. И въпреки, че интернет е положителна среда за развитие на умения, за изграждане на потенциал, там все пак дебнат и рискове, за които децата, ако не са подготвени, могат да пострадат. Затова е в интерес на обществото, на родителите, на самите деца, да знаят как да се предпазват от фалшиви новини, от кибератаки, от онлайн насилие, от инциденти и в същото време да имат пространства, възможност и умения да изразяват мненията си, да създават собствено творчество, да бъдат проактивни, да отстояват права си и да отстояват себе си, да бъдат себе си преди всичко.
На какви рискове най-много попадат? Тоест, на каква агресия най-често попадат децата? Изследването, което и вие цитирахте, показва, че едно на всеки 7 деца става жертва на кибертурмоз. Кибертурмоза най-често се изразява в обиди, унизително отношение, размяна на цензурно съдържание, изобличаване, излагане на децата пред техни връстници, в училищни групи, във всякакви онлайн форуми, в които те членуват. И това накърнява тяхната психика, тяхната биография, тяхното развитие. В същото време знаем от други наши изследвания, че 57% от децата и младежите са активни в това да разпознават фалшиви новини и да докладват за тях, да предупреждават родителите си, учителите си, своите връстници. Знаем от Евростат от 2020 година, че едва 57% от децата и младежите в България заявяват, че имат основни дигитални умения. За сравнение, средното ниво в Европейския съюз е 82%, което значи, че все пак половината деца в България не е малко, но другата половина трябва да изграждат умения, особено по-уязвимите деца, с увреждания, от етнически малцинства, от по-бедни семейства. Трябва да имат достъп до технологични иновации и умения как да използват интернет за добро, пазейки се и от по-тъмните му страни. Жени, вие като по-млад човек, който също помага по онлайн начин на децата, вие на какво най-често сте попадали, какво ги съветвате? Ами, аз ще повторя вече споделеното от Иво. Наистина най-често попадам на онлайн насилие и един проблем, който забелязваме, че много деца мълчат в случаи, в които наблюдават такива неща в интернет. Друго нещо, за което направих и проекта си на хакатона, за който може би ще разкажа малко повече, е са кибератаките и аз самата съм попадала на такава. Случва ми се да изтъкат мои данни в интернет пространството и затова в подготвянето на проектите си за този хакатон всъщност се съсредоточих върху тази тема. Но мисля, че всички проблеми, които Иво сподели, са доста равностойни и всички младежи се срещат с тях рано или късно в онлайн пространството. Благодаря. Елена, вие като майка на две деца, тинейджери, те споделяли ли са ви, че са попадали по някакъв начин на някакъв вид насилие в онлайн пространството? Вие какво ги съветвате? Ами ще ми позволите да кажа добро утро на всички зрители на БНТ и честит празник, прекрасен празник на всички деца, на нашите деца. Пожелавам им здраво, усмихнато и пълноценно детство, пълно с много любов и сгрижи, с щастливи спомени, защото всъщност обичаните и щастливи деца след това стават обичащи и щастливи възрастни. Моите деца все още не са ми споделили за такива проблеми, за което много се радвам, очевидно добре се ориентират. Но това е една вселена от знания, от информация, от умения, които можеш да покажеш, от връзка с целия свят. Говоря за онлайн пространството, за интернет пространството, за платформите, за мрежите. Но също така и може да бъде една много опасна зона. Е една бездна, в която можеш да се изгубиш. Затова кампанията, която започва УНИЦЕФ, за грамотността на подрастващите и точно в тези тинейджерски години е точно това ориентиране, този дигитален компас, който ще може да помага на всичките деца да се предпазват. Ние възрастните се губим. Ние възрастните се подаваме на фалшиви новини. Ние възрастните сме подложени на лъжи, на които всъщност си мислим, че са истина. Представете си за децата, които нямат изграден имунитет, които нямат изграден инстинкт за това да разпознават агресивността в интернет пространството. Нямат този инстинкт за самосъхранение, да виждат отсреща правилния човек. А по-скоро те са едни анонимни агресори. И всъщност това е нашата цел. Всеки, който би искал да съдейства и да помогне, мисля, че кампанията е много, много ценна и много важна, точно заради интернет реалността, онлайн реалността, която ни се случи през последната вече година и половина. И всъщност живота на децата ни се трансформира там. Така че всеки, който би искал да съдейства, да помогне, ако има съмишленици, които припознават кампанията като тяхна, нека да се информират на страницата на УНИЦЕФ
и всъщност с този Cyber Survivor мисля, че ще помогнем наистина за добро сърфиране, добро разпознаване на проблемите в интернет и всъщност да използваме това пространство, децата ни да го използват като място наистина за хубави преживявания, за създаване на, за креативно, за създаване на нови умения, да показват това, което могат творчески, а не и своите знания и умения, а не всъщност да се губят там и да получават неправилно отношение, което всъщност остава белези. На вас прави ли ви впечатление децата да не искат да споделят, примерно ако са станали жертва на агресия или някакъв друг вид? Има го този момент. Децата все още нямат изградени рефлекси да осъзнават какво им се случва. Много често те мислят, че нещата, които им се случват и ако станат жертви, го заслужават. Спада им самочувствието. Ние знаем от изследванията, които цитирахте, че 47% от всички деца в България онлайн попадат на неща, които ги притесняват, които ги плашат или които ги унижават. И те са свързани именно с насилие, с нецензурно съдържание, с фалшиви новини. И именно заради това едва 16% от децата и младежите в България са проактивни в това да създават свое съдържание, да се обединяват по интереси, каузи, да създават свои решения под формата, например, на хакатон, за който Жени спомена. Ние събрахме деца и младежи от цяла България и им зададохме два въпроса. Благодаря ви много, благодаря и на тримови. Разбрахте от изключително важно значение това младите по-възрастните да са медийно грамотни, както и онлайн грамотни, да знаят как да се предпазват в тази среда. Още веднъж честит празник на всички деца. Това е от тук, колеги. Благодаря ти много, Стела, а ние в първия ден на първия летен месец отправяме погледи към началото на летния туристически сезон. Хотелиерският и ресторантьорският бизнес у нас отново се изправиха пред най-големия си проблем – недостига на квалифицирани кадри. Незаети работни места има за всички позиции в бранша, въпреки че професионално подготвени млади хора у нас има достатъчно. Те обаче не желаят да работят в страната заради ниското заплащане и краткия сезон край морето. Само през тази година в колежа по туризъм във Варна завършиха 120 студенти. Как виждат те своята реализация? Репортаж на Петя Иванова и Реджеп Шабанов. Кристина Кирилова завършва с пълно отличие колежа по туризъм във Варна. Тя владее два чужди езика и мечтае да работи като екскурзовод в България. През цялото време на своето обучение аз не спирах и да работя в сферата и това ме мотивираше още повече да ставаме по-добра в работата си посредством обучението. Кристина е категорична, че основният проблем в бранша е липсата на достатъчно квалифицирани кадри. Студентите, които се обучават в сферата на туризма, са много, но повечето от тях избират да работят в чужбина. Работа има през летния сезон, но след което през есенно-зимния период просто туризъм няма. Къде отиват? Доста от младите хора, за съжаление, се насочат в чужбина, смятайки, че в България просто реализация няма. Това не е вярно. И аз лично за себе съм взела решение да си остана в България и да работя тук. За разлика от Кристина обаче, голяма част от студентите, които остават в страната, най-често се реализират в друга сфера. Основните заплати в сферата определено не са високи, граничат с минималната, които трябва да се промени. Защото когато човек влага години наред в обучение, образование, изучаване на чужди езици, които са абсолютно задължителни за сферата на туризма, и след това да работи за минимално трудово възнаграждение, естествено не е мотивиращо. Заради отличния си успех, Димитър Димитров е избран за студент на годината от ръководството на колежа по туризъм. Макар че е приет да учи магистратура в чужбина, Димитър не вижда бъдещето си далеч от България. Искам да се реализирам тук, като през това време и придобия малко повече опит в чужбина и да го донеса тук в България. За да отговори на променящите се изисквания в туристическият бизнес, колежът предоставя на своите студенти много нови специалности. Заложили сме вече изучаването на дигитални технологии в туризма, в хотелиерството и в ресторантьорството. Също така изучаването на креативен, хазартен туризъм, а също и предприемачество в туризма. Експертите от Варненската туристическа камара също работят усилено за решаването на проблема с недостига на добре подготвени кадри. Туризмът не е сгради и басейни, а то е хората, които работят в него. И аз искрено се надявам да успеем да ги задържим. Това става с отношение и с заплати.
България сезона е двойно по-кратък от държавите около нея. Виждате, че разчитаме вече и на балнеотуризъм, който е така застъпен в нашия регион. Аз вярвам, че това, заедно с конгресния туризъм, културния и исторически, ще ни помогнат да разширим сезона. Проблемът е и липсата на връзка между младите специалисти и бизнеса у нас, казват експертите. Затова от Туристическата камара подготвя дигитална платформа, която ще помага на младите хора по-лесно да намерят работа. В нея ще има и над 300 обучителни видеа, които да повишат техните знания и умения. А сега поглед и към Стефан Щерев, който трябва да е вече 100% буден. Стефане, първо обаче с теб да кажем нещо много важно. Честит рожден ден на Александър, синът на Христина Христова. Честит рожден ден, да е жив и здрав. Днеска може би там, където ще празнува, няма да има дъжд, така че сигурно се надявам празника да е шумен, с много балони, крясъци, викове, както подобава. И ако не се изцапа с торта, просто Александър да не се казва. Знам какво ще направи. Непослушните деца порастват големи и добри. Обаче при нас какво ни очаква днес за 100% будни? При нас, казвам го, но ще бъда сам. Във възход ли е детската литература? Ще разговаряме с Николай Кънчовски, Вал Стоева и Катя Андонова. Ще си помислим за доброто финансово бъдеще на децата ни с финансовия ни консултант Деян Василев. Отгоре на всичкото ще представим платформата Идеалния кандидат в помощ на младите хора. Вики Терзийска ще е тук при мен и нейния път към децата. Вера Шандел и Ангел Заберски ще отбележат 10 години от Джаз Будуар. И накрая малките и големи танцори от Рио Крю ще ни разкажат за танцът като универсален език. Въобще толкова много работи. Благодаря ти много. Вие останете с програмата на Българската национална телевизия. Следват новините в 9 с Румен Йовчев. Благодаря ви, че бяхте с нас през последните 3 часа. Заедно с Габриела Гаврилова ви пожелаваме не само хубав ден, но и много успешен месец.